Христо Калчев. Студен огън. Първа глава. Аз. Лия постъпи на работа в Барславия. Беше в началото на зимата, мрачна и дъждовна, една от най-бедните зими в живота ми. Пишех роман за крадец, измислен герой, повлиян от руските ворей. Седях цял ден над машината, а вечер прекосявах докторската градина, влизах в Барславия и оставах там до полунощ. Пиех ром, питие, отсъстващо от ценоразписа. Валентин Бармана, мой съученик от вечерната гимназия, правеше изключение и ми позволяваше да внасям бутилки на бакалски цени. Внушавах си, че търся типаж, че прониквам в психологията на престъпния свят, че търся физическото изображение на героя си, за когото сега си давам сметка, нямах и смътна представа. Пиех ром, общувах вяло с клиентите, понякога водех жени в къщи, както казваше Валентин, жени, натежали от самота, Загубили доверие в нощта. В началото на декември Държавен контрол направи проверка на бара и откри вода във всички бутилки, с които Валентин работеше. Това беше краят на моето спокойно съществуване. Валентин беше подведен по някакво постановление. В една от най-студените сутрини на февруари прочетоха присъдата. Валентин влизаше в затвора за 7 години. Няколко дена по-късно Лия е прие бара. Беше излязла първата ми книга с разкази и започваше да се радва на успех. Тогава все още мислех, че успехът се измерва по критическите отзиви и ликувах като дете на полуграмотните рецензии по страниците на разни второстепенни вестници. С хонорара. Срам ме е да спомена размера на сумата, но със самочувствието на Крес, аз влязох в бара в момента, когато Иван Дагоров, шефът на заведението, учеше Лия на двойно счетоводство. Първото ми впечатление от тази жена беше много силно. Почувствах болки в очите. Толкова нечестиво красива ми се видя, Въплащение на Сатана изкусител с очи на Агнец Божи. Прибрах се вкъщи, пъхнах в джоба екземпляр от книгата, поскитах час-два в мъртвия февруарски студ и премръзнал, с болки в ушите, влязох в бара. Заварих Лия сама в очакване на първите посетители. Постоянното присъствие беше свикнало с липсата на дневен барман и идваше след седем. Застанах срещу Лия, постоплих се, запалих цигара. Казвам се Иван Троев, казах. Аз съм от антуража, нещо като инвентарен номер. Ще трябва да свикнете с присъствието ми. От милицията ли си? Попита Лия с присъщия си безцветен маниер, който често бърках с отекчени. Извадих книгата. Как се казвате, Лия? За първи път чувам такова име. Всъщност Лилия. Написах на Лия. Подписах се, подадох и книжката. Лия я повъртя в ръце. С професионален жест обърна на тиража. Отвори касата, бутна книгата вътре и попита. Какво ще вземеш? Никога повече не пих ром на бакалски цени. Клиентелата на бара се разрасна. Лия работеше от 2 след обед до 10 вечерта, но никога не затваряше преди 12. Още първата вечер в заведението влезе пред съвтяла красавица на неопределена възраст. Мина зад баръв и седна на единствения стол. Веднага разбрах, че това е майката на Лия и в нея имаше нещо от расата на дъщеря и. Но и в най-добрите си години не беше притежавала и йота от поболяващия чар на онази флегматична котка. Лия й направи кафе, Посочи ме с пръст, каза. Той е писател. Или нещо подобно. И следено изражение продължи да обслужва клиентите си. Какво пишете? Попита Райна Манова, една жена, която скоро ще ях да намразя. Белетристика. Отговорих колкото може по-скромно. Доходно ли е? Не. Пишете криминални романи. Те са доходни. Подхвърли Манова, преди да ми обърне гръб. Мина повече от година, преди за втори път да забележи присъствието ми. Появяването на Лия предизвика известните съмци на София. Започна парад на мъже с самочувствие и заведението до Бишик, който трудно можеше да се предвиди. Валентин повлече крак и след него целият персонал беше подменен. Новият управител бързо откри както златната мина, така и подвижните пясъци. Затвори бара за една седмица, а когато подновиха работа, леките столове бяха сменени с тежката пицирана мебел, Вместо мокет послаха имитация на персийски килими, кристални аплици, стереоредба в състояние да озвучи стадион, нова машина за кафе, коктейл миксери. Ремонтът предизвика прекатегоризация и заведението по скъп на два пъти. Тези нововведения се отразиха зле на джоба ми, увеличиха дълговете ми и нарушиха равновесието ми за години. Лия не даде вид, че забелязва промените. Виждах я да идва към два, да хапва на крак, обикновено парче месо, понякога с един домат, друг път с чаша мляко и лениво да крачи към гардеробната. Докато управителят беше Дагоров, Лия работеше с дрехите, с които ходеше по улицата, но с идването на Петър Антов в заведението започна да изшие специални рокли с предизвикателни деколтета, които събираха тълпи мъже около бара. Лия обаче ги носеше невъзмутимо. Или не виждаше, или твърдо умело се правеше, че не вижда алчните погледи, проникващи и потоскъдния плат на роклите. Антов прекарваше целия ден в заведението, Полагаше усилия да повдигне нивото, да поддържа постигнатото. Много усилия му струваше опазването на кристала, било от кражби, било от изпочупване, но докато в длъжността си на управител беше безупречен и искрено съвестен, по отношение на клиентите, той беше или крайен грубиян, или най-банален лакей. Зависеше от клиентите. Лия доведе млада и пъстра тълпа, която Антов ненавиждаше, но толерираше заради непроницаемата непреклонност на барманката. Разкарай ги! казваше той. Имаш нужда от рентабилни клиенти. Тия заемат местата на портфелите. Те са мили, отговаряше Лия и разговорът замираше. Антов беше женен, имаше две деца, но страстта му към Лия пролича веднага. Подал и безкрупулен, той се превръщаше в кученце пред разсеяния поглед на това необикновено момиче. За жалост не беше единствен. Лия, студено е, мама има инфлуенца. От сутринта е нервна. Плаче. Баща ми се обади. Иска онова кресло, което наричахме трона на баба. С работата нищо не става. Във външното министерство има две места за специалисти по английски, но искат характеристика. Ровят се в биографиите, а този безполезен човек, баща ми, е лежал в затвора. Накрая наистина ще постъпя в бара. Чужденците ще се шашнат. Барманка с два езика. Това и в Крейзи Хорс не са сънували. Чета Хенри Милър. От ескузите харесвам сексус и от тропиците тропикът на рака. Все още Олдас Хаксли е моят писател. Изгоних Валентин. Опитва да нахалства. Точно този глупак няма да наднича. Как се изразяваше в амбразурата? Харесвам Божидар Стоев. Дали има 50 години? Мама казва, че ги наближава. Опитвам да давам уроци по английски. Едно суполиво дете ме отекчи до смърт. Искам един зелен Ерл Грей. Открих първата бръчка. Мама писа на Войчо Алек Фухайо. Поиска хиляда долара. А ако изпрати, в 8 ще дойде Борис Латев. Не знам дали искам да изляза с него. Борис щял да спечели много пари. Не запомних как. Нещо пластмасово щял да произвежда. Кара излишно бързо, въобразява си, че се прехласвам по инфантилния му профил. Всички ми казват да приема бара. При социализма срамна работа няма. Мама прави един бульон за два дена. Този идиот, баща ми, си въобразява, че е достатъчно да ми чете морал. Белето ми е катастрофа. Всичко се къса. Останала съм буквално стричи в тъгащи. Добре, че сутиените не са на мода. Леля Дарина ми подари флакон сиким. Иска да ме омъжи за своя син. Николай е добро момче, но какво може да се очаква от него? Досада. От време на време ме води на кино в клуба на кинодейците, а после в ресторанта ми надува главата с ракурси, субективи. Не мога да го слушам, когато на съседната маса виждам звезди. Ако приема бара, ще направя всичко да ги спечеля за клиенти. Би било чудесно. Те пият уиски, сами сме и си говорим. Баща ми е единственият човек, когато няма да допусна в бара. 20 градуса под нулата, в къщи има 6 картофа и един плик макарони. Телефонът е изключен. Мама не го е платила. Няма нито чай, нито кафе. Два часа те. Още съм в леглото, плаче ми се. Шест часа отивам и давам съгласието си. При Хенри Милър всички барманки са красиви и имат интересна съдба. Не съм родена за мизерия. Мама отиде да търси пари. Накрая ще намери някой застаряващ глупак, щом Божидар Стоев е толкова страхлив. Болна съм, сливиците ме болят, имам температура. Мама ми донесе документите. Подписах ги. Вече съм барманка. След 10 дни ще приема заведението. Аз ще бъда единствената барманка филолог в София. Чета Пъпърт Брук. Защо не се превърнеш на пловец в чист поток, разголен от този свят на старост, студ и изтощение? Брук като че ли го е писал за мен. Правих любов с Валентин. Имах глупавото чувство, че се борим. Изгоних го, но сега ям портокалите, които ми донесе, и се чувствам по-добре. Ако Войчо Алек не изпрати пари, ние сме загубени. Колко ли печелят барманите? Имам предвид бъкшишите и това, което успяват да откраднат от грамажа. Трябва да се пазя от затвор. Ако ме затворят, ще се самоубие. Пощенският раздавач ми донесе препоръчено писмо от Николай Малеев. Започва, любима моя Лия. Каква скука! Имаме телефон. Мама го е платила. Валентин ми донесе бутилка коняк и половин килограм бразилско кафе. Пак е изнесъл запасите на баща си. Утре ще донесе Ерл Грей и лимони. Не ме интересува къде ще ги намери. Мама е взела пари от Леля Дарина. Ужас! Не бих искала Николай да знае, че неговата любима Лия умира от глад. Отслабнала съм малко, но мисля, че ми отива. Днес съм по-добре. Валентин но държа на думата си. Още не съм му казала, че ще ставам барманка. Борис иска да ме чука. Нахитрявам. Ела, казвам. Пътем купи едно кило бишкоти после. Чакай да ти платя бишкотите. А той се съпротивлява. Ще ме обидиш. Да не съм луда да обижда момчето. Опитва се да ме люби, но получава само няколко целувки. Баща ми иска среща. Мама му е казала, че ще приема бара. Зная какво ще чуя дъщерята на въздушния аз Иван Манов, на полковника от гвардията на негово величество. До гуша ми е дошло и от него, и от тези момченца. Гърдите ми са сини от пръстите им. Неделя. Баща ми ме покани на обяд. Има нова работа. Станал е шеф на бензиностанция. В новия си костюм изглежда пресилено младежки и поради това несериозно. По очите на хората разбирам, че ме смятат за негова любовница. Развежда се за трети път. Купувал място за вила, имал дългове. Разказва ми тези басни, само и само да не му поискам пари. Няма да искам ще изляза на пияцата, но от него нищо няма да взема. Не ям, не пия, едно кафе. Чувства, че е прекалил, отива до туалетната, а след това пуска нещо в чантата ми. 50 лева. Ниска цена за удоволствието да бъда негова дъщеря. Англичаните цитират китайската поговорка. По-добре един слава и в ръката, отколкото два наклона. За лев и 20 купувам един молив за мигли, остатъка давам на мама. Нали тя върти домакинството. Около мама се увърта някакъв старчук. Кой знае как ще свърши това? Ако се съди по вехтялото пежо и адвокатската клиентела, госпожа Райна едва ли ще се дърпа дълго. Оставам вкъщи. Не ми се слушат глупости. Чета война на огледалата от Джон Лекаре. Нямам нищо свясно за четене. Войчо Апек развърза кисията, чекът пристигна на мое име и мама вече втори час плаче в стаята си. Той не ме обича. Хленчи, колкото пъти чуе, че минавам покрай вратата й, този път Лия знае какво иска. Щом на мен се е паднала честа да издържам нашето семейство, тогава и аз имам право да предявя претенциите си. Щом можах да издържа изпита по староанглийски при самия Минков, щом успях да взема и английска литература с всичките и досадници Текери, Дикенс, Филдинг, стари така нататък и да наливам водка на разни пияници, значи животът върви срещу мен, значи сме в конфликт и аз съм един от така наречените аутсайдери. Тогава милост никому, доларите са мои. Още след обед ще седна да напише благодарствено писмо на Войчо Алек. И то на такъв английски, какъвто той няма да има, дори още 100 години да живее в Штатите. Ще се види в чудо. Единственият начин да се задържи на ниво ще бъде, ако изпрати нов чек. Мама продължава да хленчи. Скоро ще разбере, че си губи времето. Лия е кукла. Има нови бутуши, нови джинси, два шотландски половера, бял и светло син, цяла козметика, която е необходима на една барманка. Това го казах на мама. Вкъщи има кафе, чай, любимия ми шоколад с бадеми, камембър, пармиджано, грюер, фромаш фондио. Изкупих целия кореком, но все още имам 750 долара. 100 долара оставих на мама. Днес стъчкува. От сутринта я няма, но аз знам къде е. Плаче у Леля Дарина. Жалко, че в Кореком не продават книги. След обед ще одита у Петър да върна книгата на лекаре и да видя какво е намерил за четене. Купих му бутилка уиски и картон Ротманс сини. Петър е с очилца, болнав, има нещо с гърдите, но е умно момче. Единственият човек, с когото се сближих през годините на филологията. Зъл е, има език ренде, както сам казва, и никога не се е старал да ми бъде интересен. Точно за това ми е интересен. Превежда едновременно три книги. Портретът на артиста, като млад човек, на Джойс, контрапункт на Хъксли и трилогията на Джон Дос Пасос, 1919. Големите пари, и 42-я паралел. Работи денонощно, макар родителите му да не знаят какво да правят с парите си и въпреки, че има възможност да постъпи във външно министерство и да замине за чужбина. Петър Вълков казва, че интелигенцията е в дълг към народа и бърза да запълни някой от празнините, които мисли, че са по силите му. На моя бар за Петър винаги ще има стол. Може би и за Мима Борисова, другият умен човек от нашия курс. И тя заряза езиците. Чух, че станала манекен. Всеки изпълнява дълга си както може. Валентин се обади. Пратих го по дяволите. Борис също. Петър изглежда зле. Жълт е като китаец. Повръща. Казва, че е преуморен, но според мен е болен. Превел е първата част на Хъксли. Взимам превода вкъщи и му давам за справка писмото до Войчо Алек. Намери две грешки. Писмото било гнусно, а аз съм била готова за барманка. Имала съм менталитета на хищник и слугиня едновременно. Петър няма представа какво значи да ядеш един бульон два дена. Казах му го. Мълчи. Предложи да идем до някакъв мотел. Ще вечеряме, ще изпием по нещо, а на сутринта ще ме заведе в бара. Отивам да препиша писмото. Петър ще дойде с колата на баща си в 5 часа. До тогава ще се постарая да добия шик. Мима Борисова заминала за Италия, Швейцария и Франция показват нова колекция. Може би трябваше да стана манекен. Бюстът ми е тежък но нито една от манекенките няма моите крака. Не е късно, аз съм само на 23 години. Господи, какъв отвратителен ден! Днес платих с лихвите всичките с нощни удоволствия. Петър беше в черен костюм, малко широк за слабото му тяло, но сроговите очила и трескавите сини очи приличаше на преподавател в Кеймбридж. Донесе ми спестовна книжка с 1000 лева. Ще ми ги върнеш, когато обереш нещастните алкохолици. Каза го уш на шега, а очите му ще изхвъркнат от злоба. Танцувах с двама германци. Защо не учат езици тези хора? Немският език отдавна не е имперски. Петър пие вино, не знае да танцува. Опитах да го замъкна на дансинге. Уморен бил, скучно му било, не обичал да държи месо в ръцете си и да си въобразява, че е прегърнал съкровищата на Агахан. Преди пет години можех да си внуша, че Петър Вълков е мой приятел. А сега? Влюбен ли е в мен? Донесе ми една книга от Ейнранд. Пред вратата на стаята ме целуна по косата и се прибра в своята. Получих една книга, хиляда лева и една целувка. Какво ми дължи баща ми? Фред ли е това момче? В 5 часа отворих бара. Ужас. Цигари, кафета, напитки, Кока-Кола, швепс, сода. Та това е тежък физически труд. Управителят Антов направи няколко прозрачни намека. Ще ми трябва време, за да свикна. На бара седна някакъв тип с лице на престъпник. Оказа се писател. В днешно време никой не върши това, за което е роден. Аз зарязах романа за крадеца. Смених го с художник, а това значеше да вникна в живописта, да отделя сюжета от чувственото, материалното от скрития ребус на художествената реализация. Българското изкуство е било и ще бъде закодирано. Скитах по галериите, разпитвах Васил Каров, ровех се в рисунките му, към обяд се запивах в писателите и към 6 часа се появявах в славия. Кимах на Лия и сядах на бара. Бях млад, издържах и на алкохол, и на бесеница, дори се гордеях с вандалския си начин на живот. В бара непременно беше и Антов, а нерядко и някой от високопоставените му приятели. След 10 дневно мълчание Лия ме попита. Щом си писател и се въртиш в артистичните среди, сигурно познаваш някой актьор. От прокопсалите? Да, отговорих аз. Доведи го някога. Без да му казваш, че аз искам. Не обичам такива поръчки. Лия свира мене. Уайн стол бринг хим, вятърът ще го доведе. Тогава чуха английския язик, а той скоро щеше да я направи барманка с известност. Не след дълго в бара влязоха двама чужденци. Поискаха от Лия да предаде един пакет на някакъв техен сънародник, щял да го потърси след десетина дена. За услугата предложиха 20 долара. Без да нарушава извънредната си сериозност, Лия поиска 50. Чужденците се съгласиха. Случих се и на предаването на пакета. Влезе възрастен, изрядно облечен мъж, с маниери на оперетен похитител. При вас е оставен малък пакет за мен, каза той. Дължа ли нещо за услугата? 50 долара. Чужденецът се засмя. Огледа се. Погледът му падна върху мен. Може би ме взе за участник в играта. Мислех, че социализмът презира тази валута, каза той. Социализмът не е професия, отговори Лия. Гостът отброи доларите и прие пакета поиска към пари. Препълни чашата след, отпи. Обичам да лови жени. Свободна ли сте до вечера? След 12. Мога ли да ви видя? Някъде. Имате ли 100 излишни долара? За вас, да. А 50 в аванс. Чужденецът отново отвори портфейла си Илия с детска невъзмутимост прибра парите. Имате ли кораж да дойдете в хотела ми? Отседнал съм в Ниотани. Ще дойда да ви взема, каза тя. Пи уиски. На следващата вечер Лия продаде бутилка Чива с Ригъл, марка «Скоч», който не присъстваше в асортимента на Славия. Един ден Лия попита. Заради мен ли идваш в бара? Идвах и преди тебе. По-очтиво щеше да бъде. Ако беше казал, че идваш заради мен. Утре ще дойда специално за тебе. Пиеш много? Кога пишеш? През нощта рано сутрин, в неделя. Сериозно питам. Сериозно отговарям. Говориш ли английски? Слабо. Жалко. Имам книги, които биха харесали дори на писател като тебе. Какво значи дори на писател като тебе? На мрачен тип по-скоро. Мрачен ли ти изглеждам? Не си ли? Имаш ли родители? Майка, женен ли си? Бях. Тя избяга от алкохола, нали? Не казва и не. И така може да се каже. Никога ли не си се сещал какво трябва да направиш? Всички големи писатели са били пияници. Ти не си голям писател, прочетох книгата ти. Започнах да пия, гаранция, че се развивам. Ли е отида да обслужва клиенти, направи си кафе. Все още работата беше слаба и отново застана срещу мен. Били ми направил една услуга. Да ми купиш някои неща от кореком. Да не се навирам в очите на милицията. Не, отговорих аз. Страхлите е. Винаги мога да кажа за кого пазарувам. Тогава, не си по услугите? Не съм. Мислиш ли, че друг няма да се съгласи? Ще се съгласят много хора. Доказваш, че не идваш заради мен. Не съм по услугите. Ако поискаш нещо, нали знаеш какъв ще бъде отговорът? Разбира се, казах аз. В онези години бях лут от суета. Исках да бъда писател, да не приличам на никой друг, да спя с най-красивата жена, да бъда най-издръжливият пияч. Бях син на бедна, горда жена, попаднала в богат дом, но успяла да запази личното си самочувствие и излишната си честност. Таксиметрова кола с гази баща ми. Няколко дена по-късно почина от вътрешни кръвоизливи. Държавата поведе дело срещу шофьора, доказа невинността му, но поради факта, че все пак има смърт, осъди го на глоба от 4000 лева. Бяхме зле материално. Моите литературни опити не носеха средства. Майчината ми пенсия беше твърде малка и често оставахме без пари. Когато шофьорът дойде да внесе първата вноска, майка ми го покани да седне. «Имаш ли деца, момче?» – попита тя. «Двама сина». Шофьорът въртеше смутено шапката си и не смееше да ни погледне. Твоите пари няма да върнат мъжеми. ми. Иди отглеждай децата си. Но, опита да противоречи момчето. Тръгвай, викна майка ми. Тръгвай, докато мога да забравя, че уби мъжеми. Харесвах тази гордост, въпреки че вечерта ядохме макарони. Лия беше тежък удар върху самочувствието ми. Харесвах с всичките си сетива тази жена, тормозеше ме погледът и исках да й говоря, а знаех, че ще се сблъскам с и безразличие, че ще пропадна в бездънната и безчувственост разказах на майка ми всичко, направих го като сюжет, опитах да я излъжа, че създавам героиня. Старата допи кафето си, обърна го по стар навик и каза, твоята лия е, е болна от гордост. Втора глава. Аз, към края на април, се оказах с близо 2000 лева дълг и с напълно разхалтена нервна система. Губех тонус, спях лошо. Виждах малко начини да се измъкна от кризата. За цялата зима бях продал три разказа, но наближаваше време да излиза втората ми книга и малко преди 1 май заминах да взема аванс. Получих 1000 лева, разпратих 500 по адреси в София, взех стая в къщата на Ламартин и започнах да пише пиеса. Завъртях се около театъра, прекарвах вечерите с артистите, не пиех. Във всеки случай избягвах концентратите, започнах да чувствам отпускане на нервите, спях по-добре. Между отделните картини написах няколко материала за вестниците, получих шпалти, първи и втори коректури, изчаках появата на сигналните бройки, взех влака и се прибрах в София. Сутринта минах да събера хонорарите, купих няколко книги и се прибрах да доработвам пиесата. Вечерта се срещнах с Йордан Спасов, дадох му първото действие и отидох в бара. Заварих Лия в разговор с двама мъже. Стараеше се да изглежда учтива, насилваше се да излъчва добро настроение. А всъщност изглеждаше възбудена, дори оплашена. Видяме Ким на разсеяно, остана с тях още известно време, а когато тръгна към мен и очите ни се срещнаха, опа на лицевите си мускули и успя да ми внуши, че нещо не е вред. Седни на трета маса, каза тихо, с полуотворена уста. Водка, нали? Подчиних се машинално, но когато отмествах стола и се готвех да сядам, видях кожен куфар, подпрян до ламперията. Вдигнах глава, но отново срещнах разширените очи на Лия. Разбрах всичко или почти всичко. Влезе Петър Антов с възрастна жена. Започваше ревизия. Помолете клиента да напусне. Заповяда жената, но когато платих и тръгнах към изхода, отново чух гласа и. Почакайте, моля, какво има в този куфар? Лични вещи, отговорих. Къде живеете? Двамата мъже станаха от столовете и минаха зад гърба ми. Тук, казах аз. Наблизо. Защо сте с куфар? Продължи да ме разпитва жената. С какво право се интересувате? Опитвах да давам вид, че не знам какво става. Милиция. Жената показа картата си. Моля, отговаряйте. Връщам се от Пловдив. Извади книгата от джоба си. Това е сборник разкази. Мой. Книгата все още не е излязла от печат. Писател ли сте? Да. Лицето на жената се отпусна, чертите й се смекчиха. Извинете, моля, каза тя. Тук започва проверка на наличността. Ние сме от стопанската милиция. Приятна работа, казах. Жената се усмихна. Благодаря. На вас приятна почивка. На другата сутрин позвани млад мъж. Отворих с насапонисано лице и браснач в ръка. Добро утро. Петър Вълков. Лия ме изпрати да взема куфара. Какъв куфар? Вълков се усмихна. Имате ли телефон? Да. Моля, обадете и се. Набрах номера. Лия се обади веднага. Знаех, че седи и чака повикване. Иван Троев на телефона. При теб ли е Петър? Да. Дай му куфара. Когато Вълков си отиде, влязох в банята, взех душ и с мокра глава излязох на улицата. Беше средата на май, но температурата спадаше рязко. Обиколих няколко редакции, пих кафе в писателите и се прибрах. Втресеме. Към обяд вдигнах температура, а вечерта пропаднах в пропасти, изкачвах се по наклони и отново се сривах в бездните. Майка ми се върна, предизвика изпотяване, смъкна температурата и започна да ме лекува. Два дена прекарах в леглото, но цяла седмица не излязох от къщи започнах да пише второто действие на пиесата. Йордан идваше вкъщи, пиехме кафе, обсъждахме драматургичните ходове, след обед спях час-два и сядах да работя. Направих първата картина, четохме я, после написах окончателната редакция. В петък, отново преди 9 сутринта, Петър Вълков позвани на вратата. Извинете, че ви безпокоя толкова рано. Къде изчезнахте? Болен бях. Поканих го, предложих му кафе, седнах срещу него. Имате ли влияние на тлия? Попита Вълков. Аз съм клиент на бара. Стар клиент. Знаехте ли какво имаше в куфара? Предполагах, ако го бяха заловили. И тя, и вие влизахте в затвора. А седва ли? Тонът му не ми харесваше. Съучастник. Във всеки случай, щяхте да имате неприятности. Да, защо взехте куфара? Помоли ме, взе го. Петър вълков отпи от кафето и извади пакет Бенсън Хейджес, запали, без да ми предложи цигара. Лия каза, че никога не сте я ухажвали. Влюбен ли сте в нея? А вие? Аз съм нейн колега от университета. Аз клиент на бара. Вълков се усмихна. Не искате да отговорите? Лия ви е казала. Пия при нея. Когато я нямаше, пиех при Валентин, предишния барман. Когато тя си отиде, ще пия при следващия. Не искате да отговорите? Не, казах. Аз говоря малко. Да, знам от Лия. Вълков стана, прибра цигарите, закопча сакото. Бихте ли ми дали телефона си? Лия го иска. Продиктувах числата, изпратих го и седнах да работя. Целият ден прекарах над втора картина от второ действие, вечерта скъсах страниците, взех единствените 10 лева, които имах, и отидох в бара. Лия ме посрещна непроницаема кимна, довърши обслугата на клиентите, барът беше пълен, застана срещу мен, остави водката, облакати се на бара. Наистина ли беше болен? Наистина казах. Нищо сериозно. Ще останеш ли? Недълго. Ако ме дочакаш, ще идем някъде. Канят те. Друг път. Искаш да кажеш никога. Казах друг път. Лия ме погледна кротко. Тази вечер аз плащам. Кимнах. Препрочетох книгата ти. Не чета българска литература. Никаква. Започнах да вниквам в разказите. И попитах с надежда да чуя именно това, което последва. Започнах да ги разбирам. Нека не ти звучи фалшиво или благодарствено но започнах да ги харесвам. Лия отиде да налива напитки, извикаха я на една от масите. В огледалата виждах Петър Антов да се лигави с двама мъже с напрегнати вратове и костюми, които чудесно биха седели на други тела. Напрегнато е, каза Лия, когато ми донесе втората водка. Искаш ли да знаеш какво имаше в куфара? Не, би предпочел да не те забърквам в моите работи. Да, аз съм ревнива, каза Лия с внезапно вдъхновение. Ако си мой приятел, ще бъдеш мой приятел и в опасности, и в радости, и, и в леглото, ако щеш. Аз съм твой клиент. Лия свира мене и отиде да обслужва посетителите. Лия. Чета Стайнбек. Никога не съм обичала плебейска литература, но този писател е истинска наслада. Цялата неделя не станах от леглото, но вечерта затворих краткото царуване на Пипин четвърти си. Барът започна да ме уморява. Утре сутрин ще идам с мама да купим плат за тапицерия къщата ще се разпадне пред очите ми. Според мама Николай се готви да ми направи официално предложение. Не бих се омъжила, най-малко за него. Не познавам мъж, за когото бих желала да се омъжа. Може би Иван Троев, ако не беше толкова мрачен и такъв пияч. Представям си Николай в каква дрипа ще се превърне, ако милицията го попита какво има в куфара. Събрах 1600 долара. Още 200 и ще си купя фият. Изгоних Валентин. Казах му, че ако ми се мерне, ще го пребия наистина ще го направя. Гладна съм. Яде ми се сочно голямо парче месо. Мама я няма. Ще поканя Иван Троев на вечеря. Някъде. В ресторанта на хотел София. Иван мълча повече от минута, но в края на краищата прие. Ще се направя красива и ще се държа като дама. Какво си мисли това писателче? Че барманката Лия е жена за подценяване. Нищо добро не го чака, ако мисли така. Аз. Лия ме покани на вечеря. Гладна била, сама била, скучно и било. Моля те, не искам да каня разни лиглювци и ухажори. Изгладих единствения си костюм, лъснах обувките, взех 30 лева от майка ми, последните пари на къщата и тръгнах. Лия дойде точно до секундата. Нищо особено нямаше върху себе си, пола и половер, но такива, че да подчертават великолепното и тяло. Макар ни най-малко претенциозно облечена, Лия беше най-елегантната жена в заведението. Какво ще вземем, поиска и листа. Аз ще пия водка. И тук ли? Хъпни нещо. По-късно. За сега водката ме задоволява. Извинявай, но прекаляваш с пиенето. Ще се съсипеш за няколко години. Аз мисля, че прекаляваш с бизнеса. Срещнах тъмните по особен начин мътни очи на тази дива котка. Говорихме за незначителни неща, сменихме няколко теми, преди Лия отново да се върне на болния въпрос. Какво искаш да кажеш с бизнес? Не разбрах намека. Бързаш с забогатяването. Лия посърна, отпи от виното останах с впечатлението, че съм я обидил, че разговорът ни е замрял окончателно. Нямаш представа колко бедно живях, каза Лия. Случвало се мама и аз да имаме само един чифт обувки. Когато тя е навън, аз съм принудена да остана в къщи. По очите й разбрах, че в заведението е влязал някой. Овладях изкушението да се обърна. Лия мълча миг два. Извинявай, сега ще се върна. Взе чантата си и стана от масата. Продължих да пия. Някакво вътрешно вълнение ми подсказваше, че свечерта е свършено. Не се излъгах. Лия се върна, лицето й изразяваше престорено огорчение, гласът на насилена досада. Шефът е довел двама англичани. Трябва да им превеждам. Не ми се сърди? Знаеш, Антов, каква свиня може да бъде, ако поиска? Кимнах. Платих сметката. Трябва да ида веднага. Антов не знае бъкел английски. Говорят си с ръце, като немите. Иди, разбира се, кимнах аз. Лия стана мина зад гърба ми и се премести някъде из на заведението. Почаках няколко минути, допих чашата и си отидох. На другата сутрин имах работа в радиото. Прекарах до обяд в монтажната зала, навързах през куп за грош някакво екологическо предаване и с главоболие и досада тръгнах да се прибирам през парка. Вървях бавно, с ръце в джобовете, запалих цигара, почувствах се по-добре, миришеше на зелено, пролета се налагаше, натрапваше ведрото си настроение. Когато минавах между задния вход на стадиона и корта на Левски Спартак, шумът на тенисманите привлече вниманието ми. Видях няколко популярни мъже в белите екипи на Адидас да пият стела Артуа на консерви, сложени в кофа след до самия корт. Илия с гръб към мен да прехвърля насръчно през филето тенис топки, подавани и от един от известните политически коментатори. Отстъпих няколко крачки, заобиколих стадиона и по обиколните пътища се прибрах вкъщи. Когато човек спи, отсъства външно усещане, отсъства всичко сетивно. Тогава какво присъства? Около мен става страшно. Чувствам дъха на милицията. Всеки момент ще направят обиск. Пакетирах доларите и ги изпратих на адреса на Иван Троев. Не съм го виждала 10 дена. От вечерта, когато го оставих в ресторант София. Англичаните казват You can't eat your cake and keep it. Не можеш да изядеш кейка си и да го имаш правя грешка след грешка. Интересно дали моите приятели ще се разтичат да ме вадят от затвора. И в бара, и по улиците чувствам вледеняващия дъх на преследването. Страхът ме разяжда. Единствено в съня намирам спокойствие. Аз получих колет, отворих го и зелен дъжд от долари се посипа на пода. Потърсих Лия. няколко дена не бях ходил в бар Славия. Беше задържана. Отидох от тях. Майка и затръшна вратата под носа ми. Обадих се на Кристиян. До вечерта Чаках вест от него. Обади се след полунощ. Лия се оказа в следствения отдел. Заловили я с внос на напитки с намален грамаш, с водна разредка. Цял ден ходех замаян. Трябваше да направя нещо. Потърсих доктора на Долийски, разказах му две на три историята на Лия, поисках да ми подготви документи за брак с поранна дата. С разтреперани ръце Ачо фалшифицира Васермановите проби, мина по кабинетите, взе подписите на колегите си и в късните часове на следобеда аз излязох от болницата с напълно редовни медицински свидетелства. Рано на другия ден отидох в Съюза и продиктувах писмо до секретарията. Жената, която обичам, в момента дава показания в следствения отдел на МВР. Вината е по-скоро младост, липса на опит, отколкото престъпен лъмтеж за печалби. Ако цените моя труд и в мое лице уважавате един колега, доказал лоялността си към националната култура, застъпете се за нея. Моля, нека се прекрати това следствие. Ако моята годеница влезе в затвора, аз ще се превърна в духовен труп, в емоционална пустиня, способен единствено на алкохолна вегетация. Приложих медицинските свидетелства, Подписах се и си отидох. Беше 19 май, събота. Във вторник сутринта, след тежко препиване, едва-едва чух звънеца. Беше Лия. Влезе. Седна и затвори очи. Заведох я в банята. Оставих я да се изкъпе, дадох и пижама и легнахме да спим. Наистина спахме. Потъвах в дрямка, алкохолът още вреше в мен, но чувствах нервните изпазми и знаех, че иска да говори. Спи Лия. Защо? Гласът ти беше сух. Без сълзи, като че ли и без болка. Единствен ти. Не се разкисвай, казах аз. Спи ми се. С нощ ти препих до смърт. Обичам те, Иване. Не ме обичаш. Страх те е. Спи и ще говорим след обед. Благодаря. Един здрав сън и ще забравиш всичко. Лия се сгуши на гърдите ми. Прегърнах я през раменете и заспах. Предполагам, че и тя е заспала. Когато човек спи, отсъства всичко сетивно. Трета глава. Аз. Оженихме се. Комуваха ни Петър Вълков и Мима Борисова. Обядвахме в дома на Мима, а вечерта отидохме у Манови. Госпожа Манова, казах, докато й подавах букет цветя и насилвах лошите си предчувствия зад привидно весела гримаса. Вашата дъщеря и аз направихме семейство. Манова ме изгледа косо, не прие цветята, пропусна ни в антрето, подхвърли, имаш чек от Вуйчо Алек и се прибра в стаята си. Лия погледна писмото, пусна чека в чантата, подреди цветята в дълбока ваза наля им вода и излязохме. Навлякло увехтелия си пенюар, майка ми гледаше телевизия. Това е я, мамо, казах аз. Оженихте ли се? Да. Майка ми стана, целуна с наха си, взе я за ръце, сложи я до себе си. Мъжете са луди, моето момиче, каза старата. От адреналина е, имат отрови за изхвърляне. Остави го да се набеснее. Ако му внушиш, че си благодарна, било в леглото, било за живота, който ти е създал, той ще ти благодари за благодарността. Настъпиш ли гордостта му, ще освободиш адреналина. Аз съм много виновна пред Иван, каза Лия. Лия, попаднах в невъобразима къща. Вехтошарница. Свекърва. Господи, помогни ми, това понятие било реално. Лиле, ако ме слушаш, ще те направя първокласна готвачка. Лиле, спиш до късно. Млада булка си, трябва да ставаш си изгрева. Добре е за кожата. Не пуши, не пи и много време прекарваш в банята много се рисуваш, много предизвикателни рокли носиш. Вчера се връща и носи някакъв пакет. Купила ми сутиени. Бархетни. Ако тресеш гърди като кучка, ще събереш кучетата на бесовица. Когато Иван не е вкъщи, мъж до прага не допускай, ще излезе лоша дума. Лошата дума вади очи. От ракли и съндъци измъкна някакви парцали, кой от кой по-грозен. Това така баба ми, това предена Ванчо пралеле мусийка, това е милио от троевия род. Скопска дантела. Брюкселски тип. Пафти Гергев по Есоци. Къщата за прилича на етнографски музей. В кухнята е още по-страшно. Ако мразя нещо, мразя яхниите. Това не е аргумент за свекърва ми. Ванчо ги обича. Ще свикнеш. Тонове лук минават през тази кухня. Направих агнешко фрикасе. Старата демонстративно напусна масата. Месова варна ям. Иван мълчи. Ще свикнете. Казва. И това е единствената помощ, на която е способен. А аз знам, няма да свикна. Дойде Петър, седнахме в нашата стая, пихме кафе, говорихме. Влезе старата, сложи ръце на кръста, клати глава, цъка с език. Петър стана и си отиде. Ревах и от срам, и от яд. Когато Иван се върна, не издържах. Казах му всичко, ругах майка му, нарекох я простачка, не помня още каква. Иван стисна зъби, на лицето му се изписа престъпникът, Непреклонният двой на собственото си спокойствие, както го нарече Петър, тръщна вратата и излезе. Беше 8 часа вечерта. През стената чувах, че старата гледа телевизия. Промъкнах се в Антрето, поръчах такси, събрах багажа и си отидох. Все още не е разрешен въпросът ми. Барманка ли съм или не? Ако съм, ще бъда умна, усмихната, скромна, честна и така нататък. Ако не, Господ да ми е на помощ. Аз, трети месец, не знам какво става с Лия. Чух, че работи в някакъв бар на Слънчев бряг, имала договор за целия сезон, умишлено не питам. Йордан и аз подготвяме сценичен вариант на пиесата. Нарекох е разминаване. Вкарах няколко полусантиментални, полуиронични епизода от моя брачен живот с Лия и финалът сам дойде. Йордан е доволен. Излезе първата рецензия за новата ми книга. Обвиняват ме, че съм унижил престижа и достоинството на съвременната жена. Майка ми ходи из къщи като облак. Убих щастието ти и сине. Прогоних жена ти. Залудо тъпча тази земя. За доброй говорех, нещастие излезе. Майка прогонила жената на сина си. Вечно проклятие. Никаква отеха. Опитах да я успокоявам ден-два, а после престанах да я обръщам внимание. Разчистих дълговете, поне тези, които имах към частни лица, взех машината и заминах за боровец. Натисна ме страшна скука. Започнах да ходя вървях по чокарите, докато плувах в пот, докато капвах от умора, връщах се, хапвах набързо, спях няколко часа и започвах работа. Бях взел няколко английски книги, речници и редувайки работа, четене и запаметяване на думи, откарвах до 2-3 през нощта. Сутрин отново тръгвах по байрите. След десетина дена почувствах резултата на здравия живот. Не пиех, ако не се смята бирата на обяд, Стараех се да не пуша или да пуша само докато работя. Една сутрин заварих в столовата професор Богдан Латин. Пихме кафе и тръгнахме по пътя за Гюешица. Професорът подготвяше някакви елински преводи. Беше дошъл в Боровец за последна редакция. Вървяхме бавно, старецът беше преживял инфаркт и се пазеше от преумора. Попитаме защо съм сам и какво значи венчалната халка на ръката ми. Докато се връщахме, аз му разказах всичко, което знаех за Лия. Наближихме хотела посрещна ни жена му, обядвахме заедно и се качихме по стайте. На другата сутрин, когато тръгвах на път, отново го срещнах в преддверието. Седеше, загледан в западния дял на Мальовица и изглеждаше отвлечен в мисли. Готвех се да го отмина. Тебе чакам, Иване. Латин вдигна стройното си, все още изправено тяло. Да вървим, предпочитах да бъда сам. Исках да се уморя, да се изпотя до порой, да спя и да работя. Разходката с стария професор щеше да ме умори без полза, да ме натовари с чужди мисли, да убие работния ми ден. Вървяхме около час, излязохме от Боровата гора и спряхме на една квадратна, като строена от архитекти, поляна. Седнахме, свалихме ризите, затворихме очи срещу благонравните лъчи на ранното слънце. Мислех за Лия, започна професор Латин. Мъчих се да си представя, що за човек е тази млада жена. Седнах да работя, легнах да спя, а мисълта за нея, нито за миг не ме напусна. Чувах гласа ти, дадох си сметка, че заедно с толкова факти ти не направи нито една оценка. Добре, викам си, ти я направи ударение, старец, няма да се занимаваш с морализъм. Изхвърли ударение празната фразеология и се опитай да разгадаеш този млад характер. И знаеш ли, моето момче, до никъде не стигнах. Лия трябва да се коментира на фона на физическия облик. Казах. В нея се чуват подземни тонове, има нещо от зловещия чарна порока не мисля, че може да се вмести в нормалните мерки. Нещо подобно се въртеше в главата ми, но го отхвърлих като белетристика. Аз съм на 70 години. На тази възраст човек отдавна е открил, че и животът, и хората са банални до повръщане. Това, за което искам да ти говоря, не е Лия, а Лия на Иван Троев. Опитай да ме разбереш. Проститутка или светица, тя с нищо не променя силата на чара си, ако ти самият знаеш, че не заради това, а въпреки това, тя е Лия на Иван Троев. Да, казах аз. Ако едно куче е зло и чуждо, то е зло куче. Ако е зло и твое, то е твое куче. Ясно ли се изразявам? Да. Ако чуждият алкохолизъм ти е противен, твоят е в състояние, в което си изпаднал временно. Така е, като че ли? Ако една жена обича децата и пороците, ако е ленива като котка, това е твой израз. И заедно с това енергична като вулкан, ако е неблагодарна като велика нация и смирена като източна рубиня. Значи е интересен човек. А интересният човек не бива да се схваща просто. Разбираш ли? Да, казах аз. Но всъщност мислех за други неща и тогава разбрах малко. Лия. Държа третостепенен бар и слава Богу. Работя от 7 до 11, а животът тук започва в полунощ. Слънчев бряг е претъпкан като концентрационен лагер. Работя в свежест и имам стая в хотела. Помага ми едно пъпчиво момче от Айтос. Започвам да свиквам с него. В началото влизаха предимно гостите на хотела, но по-късно забелязах и хомосексуалисти. Забавлявам се от сърце, предавам им бележки, служа за души приказчик. Плачат, карат се така, както никога ревниви жени не биха го направили. Заплашват се с убийства, с самоубийства. Използвайки връзките на баща си, Петър успя да си намери стая в хотел Бургас. В 11 часа идва да ме вземе и отиваме в вариетето. Най-накрая изплю камъчето. И той е влюбен в мен. Опълномощи ме да те разведа с Иван Троев, каза една нощ. Този брак не ти носи нищо, като моя жена поне страховете ще отпаднат. Много хора ще се съобразяват с нахата на Васил Вълков. Опитах да се измъкна. Казах му, че не искам да обиждам Иван. Все пак той направи за мен повече от баща ми. Ти не обичаш Иван? Не, вярно. Обичам го. Това се нарича признателност. Продължава да настоява Петър. Ще признаеш ли, че не си влюбена в него? Признавам. Стига, Набесня се. Петър се напиваше за първи път, откакто го познавах. «Знам, че всеки трябва да опита живота, но твоето е прекалено. Роди ми едно дете и ще те направя дама. Дама, разбираш ли? Вместо повмирисани барове, ще ходиш по дипломатически приеми, ще летуваш на световни курорти. Знаеш ли защо съм тук, а не, например, в Амалфи? Досещаш се, нали? Тук съм, за да те спася от теб самата. Казах му, че ще помисля». Но още докато говореше, знаех отговора. Не, беше единственият отговор, който можех да дам на моя бивш приятел Петър. В хотела се настани един интересен мъж. Отначало мислех, че е англичанин, после се оказа швейцарец. Рус, елегантен, идва ми да плача, като го гледам. Все още не е влизал в бара. Помолих Петър да се запознае с него и да ме представи. Като реакция, Петър освободи стаята и замина. Накарах Ангел Чокелнерът да се обади на Иван. Майка му каза, че работи в Боровец. Не бих се изненадала, ако е някъде наблизо. Жената на директора замина и сега не мога да се отърва от този навлек. Цяла вечер виси в бара за ужас на педерасчетата. Ще запомня тази нощ. Швейцарецът се казва Йохан Хал. Влезе в бара, поиска пакет Кент и се готвеше да излезе. Направете ми честа да изпиете едно питие в моя бар, господине. Хал се усмихна седрите си зъби. Чакам телефонен разговор но след това ще се възползвам от поканата. Беше едва 7 часа. Появи се в 10 и половина. От нерви и напрежение бях изпила три чаши кампари. Изглеждаше уморен, като че ли разстроен. Закъснях ли? Затварям. Имах неотложен разговор. Но утре вечер аз ви каня. Не знам къде, където изберете. Кой по дяволите ще те чака цял ден? А защо не изпием по чаша в моята стая? Живея на петия етаж в този хотел. И аз съм отседнал тук, каза Хал. Знам глупако. Подадох му бутилка уиски. Хал остави 20 долара. Първият етаж, 109. Каза, преди да напусне бара. Йохан беше непохватен, банален мъж, но аз така бях полудяла по него, че не обръщах внимание на подробностите. Плувахме, любехме се, спяхме, тъпчехме се в едно легло. После аз слизах на работа, а Йохан оставаше в стаята си, водеше телефонни разговори, пишеше писма, то ужесточени – Ту като че ли участваше в дискусия. В 11 часа аз се качвах при него, връхлитах в банята и още под душа започваше любовната игра. Сутрин наемахме велосипеди, търсихме усамотени места или след хотел Бургас, преди завоя за Несебър, или в обратната посока, срещу Свети Влас. На 12 юни бяхме слезли на плажа, плувахме, сменихме банските и отидохме да пием Кока-Кола в сладкарница, русалка. Седнахме, запалихме цигари и изведнъж Йохан скочи. Опита да побегне. Тогава видях, че терасата е обградена. Настигнаха го, сложиха му белезници, поведоха го към една волга. До масата се изправи мъж на средна възраст. Попитаме за името, поиска документи. Нямах, бяха в администрацията на хотела. Задържаха ме. Швейцарецът Йохан Хал се оказа Ян Вагнер, осъден на 12 години затвор от властите на Федерална република Германия. Повече не видях Йохан или Ян. Под охрана тръгнах за София. Пътувах по така наречения етапен на ред. Няколко пъти ме повикаха на разпит. Казах цялата истина. Един ден в кабинета на следователя въведоха Иван. Аз, милицията дойде да ме вземе от Боровец. В колата ми казаха в какво се състои престъплението на Лия. Отговорих, че не вярвам да е знаела, що за човек е Вагнер. Да, и те споделяха това мнение. Ще ли да я освободят срещу моя подпис и с оговорката да се опитам да я влияя? Не можех да и влияя и го знаех. Не казах нищо. Стигнахме до столичното управление на ме, Вере. Предадоха ми вещите й. Минали след нея етапния път, тогава ме въведоха при следователя. Лия беше там. Изглеждаше отслабнала, мълчалива, може би уморена, но в никой случай гузна. Втори път минавате метър, каза следователят. Третия, сърдете се на себе си. Хайде, Лия, казах. Хайде да вървим. Взех я за ръка. Тръгнахме. В джоба ми имаше 600 лева лийни пари и по-малко от 50 мои. Спряхме на Лъвов мост, дадох и парите, взех такси и отидохме от тях. Посрещна ни майка й. Що за мъж сте вие? Нямате ли достоинство? До кога ще се занимавате с нея? Мислех, че сериозно сте решили да станете писател. Не отговорих. Влязохме в стаята на Лия. Седнахме. Не очаквай обяснения, каза Лия. Не задавам въпроси. Обичам те. Особено. Лия толкова може да обича. Аз се задоволявам с малко. Работя в Боровец. Време е да тръгвам, Вземи ме, ако е възможно. Шегуваш ли се? Имам нужда от малко почивка. Лия спане пробудно 24 часа. Влизах, излизах, работех, ползвах банята. Тя спеше, мушнала и умруци под брадата си. На третата сутрин закусвах с латини жена му, когато Лия се появи свежа, възвърнала и сили, и цвят, и самочувствие. Представих я на латинини, закусихме заедно, после аз се качих да работя. Лия дойде на обяд, взе душ и влезе в стаята. Прекрасен старец е твоят професор. Цените! Пишел си по-различно от другите, с кръв, с страсти. Не запомних точно как. Вдига ми цената! В моите очи твоята цена е висока. Във всеки случай няма нужда от повдигане. Оставих машината, обърнах се. Какво искаш да кажеш? Искам да ме целунеш! Беше отговорът. Този ден аз и Лия се държахме като съпрузи. Прекарахме още една седмица в Боровец. Лия започна да се отекчава. Професорът работеше. Единствената и компания беше жена му. Добра жена е професоршата, беше всичко, което каза за нея. Умишлено не наруших ритъма, не й отделих повече време, отколкото преди нейното идване отделях за разходки. Имах основания, поне сега мисля, че имах. Не исках да остане с впечатлението, че се отнасям с нея като с болна, нито че се готвя да проявя прекомерни съпружески претенции. Може би сгреших, кой знае, във всеки случай десете дена, прекарани в Боровец бяха между най-щастливите, а и между най-продуктивните в живота ми. Четвърта глава. Лия. Получих писмо от Петър Вълков. Иска си парите. Хиляда лева. Ужас. В книжката са останали 20, колкото да я опазя от унищожение. Баща ми отказа да ми заеме пари. Продай колата. Аз съм притеснен до смърт. Нов дом, ново семейство. Никога по никакъв повод, под никакъв претекст не ме търси, казах аз. Забрави, че си имал дъщеря, този мръсник отговори. Никога не съм бил сигурен, че си моя дъщеря. Карам курс за стюардеси. В баро камерата едва издържам, изглежда, че не съм вред с вестибуларния апарат, но на английски и френски няма по-добра от мен, а момичетата, които ме конкурират, са доста грознички. Мама ми показа спестовната си книжка. Има 110 лева. Положението изглежда безисходно. Нямам право на заем от държавата. Не съм на щат. Има една единствена възможност – любовникът на мама отидох в кантората на доктор Соколов. Стана, посрещна ме, настани ме в стол. Трябваше да изчакам някакъв клиент. Заслушах се. Въпреки вида си на стар сатир, Златко Соколов мислеше бързо и дръско. Започнах да се отпускам. Когато застанахме очи в очи, казах, имам дълг. Трябват ми хиляда лева. Ако ме вземат в авиацията, ще ви ги върна на части от заплатата, ако до три месеца не започна работа, ще продам колата и ще се издължа изцяло. Соколов не мигна. С удоволствие ще ви услужа, ако майка ви не е против. Сама разбирате, че няма да предприема нищо зад гърба й. Шест часа ще бъда у вас. Ако не се появят пречки, утре сутринта ще имате сумата. Върнах се на летището. С момичетата пихме кафе. Говорихме за мода и разбира се за мъже. В шест и половина се обадих вкъщи. Мама вдигна телефона. Ти ли си, Лия? Би телеграма на Вуйчо си, Алек, и не ме занимавай с проблемите си. Ами сега? По корем ще се влача, но ще намеря парите. Дори ако трябва да се разделя с фиатчето, макар че нямам пари за бензин и почти не го карам. Ако поискам от Иван, и той няма горкият. Позваних на Леля Дарина. Покани ме на вечеря. Умишлено отидох по-рано. Отвори ми Николай. Едва не припадна. Помислих, че трудно потиска вълнението си, но като влязох, разбрах истината. В хола се беше разположила малокръвна дама с очила и безформени крака който опитваше да издължи с крайно неудобната по закръстосани успоредни прави. Първата й работа беше да се осведоми коя зодия съм. Скорпион, казах аз. Не разбирам нищо от зодии, Николая е Рак. Вие сте в тежка дисхармония. Направих се, че не разбирам намека. Седнах, пих кафе и дочаках Леля Дарина. Отидохме в спалнята. Хареса ли ти приятелката на Ники? Попита тя. Мила е. Мечтаях да се сближите. Аз не мога да бъда това, което наричат вярна жена. Леля Дарина мълча известно време. Мислиш ли, че от Ники ще излезе интересен мъж? Да, казах, но разбра, че я лъжа. И тук ударих на камък. Затрупаме с документи. Показа ми молба за заем на името на мъжей, фактури за покупки на фаянс, дървена ламперия и така нататък. Нито чувах, нито виждах. По-важно беше, че и от тук щях да изляза с празна чанта. Извиних се, че до вечерта трябва да уредя този проблем. Когато се сбогувах с Николай и любовницата му, не се въздържах и казах: Аз съм в хармония, само славове. И като зодия, и като мъже. Не знам какви характери се развиват под астрологичния знак на Скорпиона, но ако животът продължава да ме пресира, ще се превърна в истинска змия. Когато на една жена и се плаче, трябва да има някой до нея. Събудих се от кошмарни сънища. А сега на къде? Потърсих Иван. Няма го, Лиле, каза майка му. Втори ден не се е прибирал. Отидох в писателите. Нямаше го. От няколко дни не бяха го виждали. И на летището нищо ново. Милицията проучва документите. Правя се, че това не ме тревожи. Лъжа себе си. Някакви леци ме черпят кафе, коняк канят ме на обяд. Аз ли не знам какво означават такива покани? Отказвам, макар че умирам от глад. Изтеглих последните пари от книжката, купих македонска наденица, горчица, прибрах се, ядох и легнах да спя. Спала съм като мъртва от 2 до 7 и половина. Събудих се смазана. Всичко ме болеше и главата, и тялото. Мама не беше вкъщи. Гардеробът ти беше празен. Беше се пренесла от доктор Соколов. Взех душ и излязох. По стълбите доядох последното парче, наденица, купих цигари и седнах в градината на СВ. Георги, денят се скасяваше. Двама млади простаци седнаха до мен, започнаха да сипят плоски комплименти. Хукнах без посока. Доста по-късно си дадох сметка, че вървя към славия. От вратата видях Иван. Беше пиян, но се държеше. Дводневната брада правеше острото му лице още по-остро от спирт и на спане, и без това дивите му очи сега изглеждаха жестоки. Петър Антов кимна, разсеяно, и побърза да се скрие в офиса. Седнах. Ще ме почерпиш ли нещо? пих водка. Мълчахме. Всъщност, ние винаги сме разменяли празни фрази. Изпих две водки, напих се, разказах му всичко. Не издържах, разплаках се. Иван извърна глава. Утре до обяд ще ти донеса парите, каза той. А сега си върви. Започвам да се напивам. Не търпя свидетели на пиянството си. Нека остана. Алкохолът ме беше размекнал, гласът ми трепереше. Махай се, каза Иван Троев. В гласа му имаше нещо, което ме застави да стана. От 10 часа започнах да го чакам. Мина 12, мина 2, не издържах, обадих се от тях. Нямаше никой. В пет часа нервите ми не издържаха. Хвърлих се на леглото. Ревах истерично. Звънецът се обади в най-тежката криза. Беше Иван. Донесе 1500 лева. Нямах сили нито да се зарадвам, нито да му благодаря. С остатъка опитай да изкараш до първата заплата, каза той. След един час дойдох на себе си и тръгнах да го търся. Нямаше го нито от тях, нито в Славия, нито в артистичните клубове. Купих едно пиле, направих бульон, ядох и легнах. Не можах да заспя. Към 10 и половина извъня телефонът. Скочих. Бях сигурна, че е Иван. Оказа се Петър Вълков. Получих записа. Ти си луда. Това беше шега. Исках да те накарам да се стреснеш. Аз те обичам, Лия. Върви по дяволите. Изключих телефона и легнах да спя. Аз, репертуарният съвет на комитета, спря пиесата. Отидох им на крака да чуя възраженията. Дребно теми, не съзвучи с живота сексуални намеци. Фройдова трактовка и прочие глупости. Написах писмо до един от заместник председателите. Често започнах да пиша официални писма. Нарекох една от театроветките курва. Чух заплахи и със съд и с висши държавници. тръщнах вратата и излязох. Не ми върви, втората ми книга остана почти незабелязана. Писаха малко повърхностно. Един писател не трябва да се притеснява от реакциите на критиката. Изглежда, все още не съм станал писател. Лия е закъсала. Трябват ти пари. Не бях теглил аванс за романа, но се оказа, че все още нямам право. Цял ден тичах от директора на издателството до главния счетоводител на Съюза. Накрая все пак взех пари. Предишния ден бях препил до смърт. Не исках да се показвам пред Лия в най-жалкия си вид. Прибрах се с 1600 лева в джоба, избръснах се, взех душ, отделих 100 лева, другите и ги занесох. Заварих я мрачна като облак. С типичната си арогантност дори благодаря, не каза. Отидох у Йордан, изпихме бутилка гроздова ракия, отвори ни се глътка, слязохме две улици под тях и в Шанхай се напихме до преливане. В 11 часа бях вкъщи. В 8 на другия ден нахалната настойчивост на звънеца все пак успя да ме вдигне. Беше Петър Вълков. Трябва да ти говоря. Пуснах го, но го заставих да чака, докато мина през баня, клозет и поне малко да дойде на себе си. Когато скана кафе в ръце, седнах срещу него, бързо си дадох сметка колко зле изглежда, колко трудно потиска нервите си. Налях кафето. Петър пи скочи изтича в банята и повърна. Върна се блед като смъртник с ръка на пулса и с очи, едва задържащи се в ябълките. Не мога повече, изплака той. Кажи ми честно ти ли даде пари на Лия? Кимнах. Защо я глезиш? Идиот си идиот. Не си ли даваш сметка, че те прави смешен? Дръж се прилично. Не ме плаши. И да ме убиеш, ще ти кажа всичко. Аз обичам Лия. Кажи и го! Казах и го, и Петър. С нощи по телефона и го казах за последен път. А тя ме прати по дяволите. Върви там, където те е пратила. Нямам нито време, нито нерви за любовните ти мъки. За нея имаш време, нали? Колко пъти ще я вадиш от затвора? Сега и аз креснах. Колкото се наложи. Петър реши, че е по-добре да снижи тона. Рядко налитам на бой. От години не съм го правил, но нещо във вида ми респектира. Очите ми имат свойството бързо и лесно да имитират гняв и аз често съзнателно спекулирам с привидната им воинственост. Петър извади пачка, хвърли я пред мен. Ето, сега изглеждаше уморен, готов да плаче. Нека вземе парите. Или ти ги вземи. Опитай се да я убедиш. Не мога да понеса да ме мисли за хайс. Опитах да се свържа с Лия, но от тях нямаше никой. Разбира се, Петър прибра парите и вдигна с усилие на тежалото си тяло. Щом веднъж е уредила проблемите си, никой не може да предвиди къде ще я завее безгрижието. Мислено му дадох право. В момента, когато издателството придвижи хонорара ми, като че ли и на книгата и потръгна. Няколко дена по-късно главният редактор ме повика и ми показа проекта за корицата. Повикаха ме и на разговор в комитета. Заместник-председателят беше взел компромисното решение постановката да бъде осъществена в края на пролета или по-точно след края на текущия театрален преглед. Това решение не ме задоволяваше, но не бях в състояние да го променя. Продължих да пия в славия. Ходех вечер след 7 и се прибирах след затварянето му. В края на септември в заведението влезе писателска компания и аз се запознах с София. Когато се понапихме, поетите, като всички поети, започнаха да декламират стихотворение. И София не направи изключение. Сравен, плътен глас каза две слаби, повлияни от багряна, стихчета, но ги каза като мъж, и когато накрая ми предложи да отида при нея, у дома си имала спирт, аз не казах не. Спах при София. На сутринта я съблякох и постъпих с нея така, както постъпва мъжът с жената. За обяд имаше кавърма, в 4 часа черешов пудинг, за вечеря сирене по шопски и огромна салата с майонеза. Разбира се, и водка. Три дни не излязох от този дом. Не мога да кажа, че София ми е харесала, кой знае колко или че съм я ценил, било като поетеса, било като жена. Инерцията ме задържаше, прекършваше волята ми и аз ядях. Пиех и правех любов в един ритъм, който ми беше наложен и срещу който апатията ми нямаше средства за съпротива. На четвъртия ден симулирах работа и се прибрах вкъщи. Майка ми ме посрещна с думите. Лилето те търси, онзи ден. Вчера, през нощта, обади се, не искам да мисли, че те крия. Както очаквах, така излезе. Заварих Лия в тежка депресия. Отвори с подути очи и рева на гърдите ми повече от минута, преди да обясни какво се е случило. Резултатът от изпита за стюардеси бил обявен, но нейното име не фигурирало между приятите. Оценките и поезиците били най-високите, медицински била годна. Поискала обяснение. Оказало се, че милицията отстранила кандидатурата й. Призлями, за трети път се налагаше да влизам в контакт с Министерството на вътрешните работи и за трети път Лия беше поводът. Обадих се на Кристиян, срещнахме се, въртя се на стола, чеса се по главата, наречеме луд човек, рогоносец, самарянка, но в края на краищата обеща да уреди среща с шефа си. Имай предвид, че ако твоята благоверна съпруга ни поднесе някакъв нов гав, и ти, и аз ще идем по дяволите, Кристиян си отида без довиждане, но удържа на думата си. В петък сутринта позваниха от канцеларията на шефа му. Същия ден в 10 часа щеше да ме приеме за разговор. Седнете! Бяла ръка посочи кожено канапе. Искам да ме разберете правилно. Гражданската авиация е една от входните врати към държавата. Знаете колко важно нещо е първото впечатление. За това се интересуваме и от поведението, и от битието на личния състав на авиацията. Сам разбирате, че нито поведението, нито битието на вашата жена отговарят на условията. Повиках ви да ви го каже лично. Ние дължим това обяснение. Прибрах се, седнах да мисля. Не познавах лично нито един големец, нямах никакви връзки. С тежка задача ме натовари – Лия. Въртях се до обяд в къщи, пих кафе след кафе и въпреки това нищо не измислих. Излязох на улицата и тръгнах машинално без посока. Тогава се сетих за Петър Вълков. Разбира се, сега Петър имаше реален шанс да се бори за любовта си. Казах му го с най-циничните думи, които попаднаха в устата ми. Отново се върнах в къщи, но този път сигурен, че Лия е стюардеса. Зачетох се и не усетих кога се мръкна. В 7 часа с педантичната точност на човек, който отива на работа, аз се запътих към Славия. В 9 часа дойде Петър, седна и изплака с паникьорски си тенор. Нищо не става, нищо, нищо не свърших. Старият отказа. Защо попитах, колкото да потисна тревогата? Трябваше да му разкажа всичко. Така и така щеше да научи. Викам си, Истината е най-добрата политика. Старият каза: За курви и престъпници не влизам в конфликт с меверето. Буквално цитирам: Какво ще правим сега? Имаш ли някаква идея? Абсолютно никаква. Ще пиеш ли нещо? Бързам. Паркирал съм отпред. Върви, казах аз. Ще гледам да измисля нещо. Сутринта потърсих секретарите на Съюза. Заварих единствено секретаря на външния отдел. Присвих го в един от тъглите на кафенето и с увъртания и недомлъвки горе-долу му дадох да разбере от какво имам нужда. Секретарят опита да се измъкне. Нямало практика за оспорване на решенията на други ведомства, но в един миг лицето му се проясни и той произнесе спасителната фраза. Професор Латин беше при председателя. Чух го да говори ласкаво за теб. Братът на жена му е голям шеф. Ако някой може да ти помогне, това наистина е само той. Три дни по-късно професорът се обади къщи Добри новини, моето момче, каза старецът. Лия може да иде на летището, още сега. Онемях, взех да заеквам. Не знам как. Да ти, да ви се отблагодаря, професоре. От името на Лия, от мое име. Моля ти се, Иване, колкото моята намеса свърши работа, толкова и твоят авторитет на писател. Крайно време е да се научим да ценим интелигенцията си. Горкият професор, той по-добре от мен знаеше колко нулев е писателският ми авторитет. Лия я нямаше. Вдигнах се до тях и оставих бележка. Очаквах, че ще се обади, но до обяд нямаше и вест от нея. Отидох в писателите. Към седем се появи София. Поиска да слезам в ресторанта. Обадих се Олия. Отново никой. Минахме в ресторанта. Ядох безвкусна пържола. По настояване на София пихме бяло вино. Разливах по чашите втората бутилка, когато Лия се появи на входа. Лицето й цъфтеше, бурна радост се четеше в очите й, но когато ме видя, мълния изкриви изражението й, дойде на масата. Огледа София, каза благодаря, грабна бутилката, разбия върху плота на масата, вратна се и преди да успея да реагирам, напусна заведението. Пета глава, Лия. Летя трети месец. Наближава нова година. До края на месеца имам три наряда. Два чартера Бенгази, Мека, Мека, Бенгази и Триполи, София. Останалите полети не са насрочени. В други ден, в неделя мама ще се омъжи за доктор Златко Соколов и всеки ще тръгне по своя път. Предостатъчно е да се срещаме по празниците. Купувам книги от всеки град. В началото се нахвърлих на секси и крими, но много бързо ми омръзнаха. Четах Херцог на Сол Белоу, не съм сигурна, че разбирам тази книга. В Либия има сух режим, но въпреки това шефът ме изпрати в първа класа да занеса бутилка ват, кешо и лед. Около масата в лайнера бяха седнали трима араби, и кой можеше да допусне. Божидар Стоев. Заслушвам се. Говори доста груб, но отказен английски. Преговарят. Чувам от къслечни думи. Доставки. Цена. Изглежда съм се увлякла, защото Божидар вдигна глава. Погледнаме и попита. Говориш ли английски, Зайо? Да. Трябва да забравиш всичко, което чуеш тук. Каза го усмихнат. Взе бутилката и със ръчността на барман подготви питиетата. Летим и единственото, което знам, е, че летим над Сахара. Два часа по-късно кацаме. Около самолета се скупчват араби. Божидар Стоев застава пред тях, вдига ръка и въдворява тишина. Арабите млъкват, но от такава тишина болят ушите, суховат старец се отделя от тълпата. Пилотите го издигат с въжената стълба. През дължината на салона виждам Божидар Стоев. Тръгваме. Как ще излетим от тези пясъци? След стотина метра спираме. Стоев и пилотите мъкнат пияните араби и през вратата ги изхвърлят направо на пясъка. Споглеждат се, напушва ги смях. Събираме се в кабината. Пилотира Иван Хулигана, млад мъж, един от асовете на авиацията. Доскоро е бил военен пилот. Личи му. Мълчим нервно, командират стартира, машината реве, хиляди тонове пясък хвърчат под колелата. Зад нас е пясъчна буря. Излитаме. Самолетът набира височина. Браво, хулиган! Божидар Стоев го потупва по рамото и се обръща към мен. Зайо, донеси ми още една бутилка и много лед. Стоев е свалил обувките и е вдигнал на седалката с нежно-белите си чорапи. Пий с мен, казва той. Сядам. Как се казваш? Казвам му. Омъжена ли си? Да. Знаеш ли, че си красива? Не, това не е думата. Ти си изкушение. Ако ти се случи и друг път да летиш с мен, слагай сутиен. Аз съм старомоден. Усмихвам се и Божидар се усмихва. Добра работа свършихме. Бих казал, че сме свършили чудесна работа. Този полет ще ти донесе подаръци. Ето, подавам ми златна запалка. Стоев знае да цени сътрудниците си, особено мълчаливите. Взимам запалката. Мълча. Въртя я в ръце. Прибария я. Налива уиски. Слага много лед. Прави го Апонстоунс. Върху камъни. Англ. Пие мълчаливо. Ще летим 9 часа. Страшно много време. Знаеш ли, зайче? И иди, кажи на хулигана, че ще спя. Да не ме безпокоят. А ти ела, искам да ти кажа нещо. Отивам, връщам се. Божидар не е мръднал. Заварвам го така, както го оставих. Ела, отивам. Седни. Сядам. Божидар разкопчава блузата ми, сваля я. Маха полата, чорапите, обувките. Свали всичко, казва той. И часовника, и медальона, и пръстена. Подчинявам се. Божидар ме полага по гръб, съблича се, затискаме с тялото си, люби ме с гняв, като отмъщение. Изтичам, нямам грам стомашни сокове. Божидар ми подава чаша. Пием сами в самолет за 100 души. Летим над Средиземно море. Всеки момент от хоризонта ще изплува Кипър. Вървя по Цюрихската банхов трасе. Господи, каква улица? Купих часовник на Иван с метална гривна. Красива вещ. Пия кафе в Йелмоли. След два часа излитаме за София. До вечера е бъдни вечер. Ще се опитам да открия Иван. Добре, че съществува бар Славия. Намерих го там, където го оставих. Все още съм в униформа. Положих часовника пред него. Закопча го на ръката си, огледа я, целуна по бузата и това е всичко. Колко обичам този човек и колко чужди сме един на друг, нима не можем да имаме един нормален и спокоен брак. Коледа, канена съм на обяд у младото семейство Райна и Златко Соколови. Нося шампанско. Масата е подредена като за прием, липсват само златни прибори, но за това пък сребърни има в изобилие. Мама изглежда спокойна и горда в новата си роля на съпруга. Войчо Алек е изпратил честитка, но чек не. Сядаме около масата, златко налива сливова ракия, отпива, примлясква и казва уж между другото, но всъщност обмислено. Как ви подейства контактът с Западна Европа? Все още сме на ви и едва ли ще сменим формата. Обичам да пътувам, отговарям двусмислено и не особено охотно. Някога следвах в Фрибур, едва ли знаете този град? Той е между Берн и Лозана. На времето там беше един от най-добрите юридически факултети на Европа, а и в света. Тогава пътувах много. Хареса ли ви Цюрих? Предпочитам Лондон. Доктор Соколов прави кисела гримаса, мълчи известно време, но не издържа и продължава. Англичаните обаче предпочитат Цюрих, а най-вече Люцерн или Интерлакен. Ако случаят ви срещне с истински англичанин, попитайте го. Доктор Соколов отново мълчи, но чувствам, че мисли трескаво. Впрочем, как ви допуснаха до такава работа? Все пак вие сте дъщеря на баща си. Моят съпруг гарантира за мен отново мълчание. Не знам дали е удобно да попитам, но всъщност къде е вашият съпруг и с какво се занимава. Ако не е тайна, разбира се, мама казва дръскач, аз писател. И двата отговора се сливат. Въпреки иронията на жена си, Златко Соколов все по-трудно крие лошото си настроение. Разбира се, той е комунист. Мълча, мълчим всички. Срещам очите на мама. Ще отговориш ли? Очаквах, че ти ще го направиш. Отде да знам какъв е? Почти крещи мама. Отпивам от ракията, усмихвам се. Доктор Соколов мълчи, но очите му блестят зад очилата и аз знам, че ме мрази до смърт. Колко банално, Господи! Спасява го префърцунената му сестра. Разговорът става общ и празен. Веднага след обяда лъжа, че имам полет и се прибирам вкъщи. Лошо ми е от нерви. Вие ми се свят, ръцете ми треперят. Не мога да понасям омразата. Шест часа Божидар и аз отлитаме за Варна. Той е заед човек, съпруг и баща с задължение. Новата година трябва да посрещна с семейството си, но коледа ще подаря на теб Зайо. Настанихме се в шведския хотел на дружба. Облякохме бански и слязохме при басейна. Пие му иски. Аз малко по-скоро мокря устни, но Божидар се налива здраво. На 7 януари ще навърша 49 години. Очите му са мътни, гласът му звучи горчиво. Кръстили ме Божидар, защото съм се родил на старата дата на коледа. Днес имам своеобразен рожден ден. Когато съм се родил, девет мъже от моя род били в затвора. Дядо ми загинал във войната, но оставил Петима сина. И Петимата са убити в Илиенския форт. Двама братя на майка ми са изгорени в пещите на род две. Двама братовчеди удушени в двора на гвардейския полк. Войни, кръв, дойде ми до гуша. И моята съдба и тя кучешка се случи. Ожених се, докато бях във военното училище. Жена ми роди двама сина. В нашия род не се раждат фусти. На времето казвахме, това е моята другарка. И какво от това? Когато я видя да се съблича, извръщам глава. Не ми разказвай за жена си. Какво, Зайо? А, жена ми. Иди се поразходи, влез, поплувай, разказвам на себе си. Аз, тази нощ, с голямо закъснение, прочетох чужденецът на Албер Камил. Прекрасна книга но ме докара до пълно отчаяние. Спасов води репетиции два пъти на ден. Понякога присъствам, друг път ме викат спешно. Налага се да променям реплики, да дописвам диалози, да се съобразявам с капризите на артистите, особено на актрисите. Все още не мога да си представя, що за спектакъл ще се получи. Почвам да не вярвам в текста, страници и сцени, които, препрочитайки ги, не само ми харесваха, но дори ме вълнуваха. Хващаха ме за гърлото, Произнесени на глас, звучат кухо, фалшиво и най-страшното подлизурски. Не мога да се отърва от мисълта, че пишейки тази пиеса, аз подсъзнателно съм се нагаждал към някакъв вкус, че съм бил подчинен на вътрешна цензура. Вглеждам се в Йордан. Нямам чувството, че текстът му действа потискащо. Единствена София, която няма капка талант, но в замяна на това, изумителни количества безцеремонност, казва част от истината. Бил ли си в китайски ресторант? пита тя, отговарям отрицателно. Сервират лакирани патици. Твоята пиеса ми прилича на лакирана патица. Опитвам да игнорирам думите й, но цялото ми внимание е погълнато от нещастния литературен лакей Иван Троев, от сивия, заслепен чужденец, боледуващ за една дива котка, която не ще да чуе за него. е лети и върти любов с някакъв старец. Имитирам незнание и приемам с целувки подаръците й, включително един часовник. Както винаги и сега не знам какво е отношението към мен. Не се развежда, но не се връща при законния си съпруг. Доскоро аргументът ти беше, не мога да живея с майка ти, но сега самата тя разполага с апартамент. Както очаквах, не ми предложи да се преместя при нея. Бях включен в делегация за посрещане на гости от чужбина. Докато чакахме да кацне самолетът, в кафенето влезе любовникът ти. Бях го виждал в един служебен Мерцедес. Лицето му не се забравяше лесно. Сега зад прикритието на групата, имах възможност да го разглеждам. Погрешно го бях взел за старец. Въпреки бялата коса, той не беше повече от 50 годишен, мой ръст или малко по-нисък, мощен и най-важното расов. Това беше онази специална порода, която произвежда така наречените опасни мъже. Самците, които винаги са ми били противни, но срещу които никога не намерих основание за презрение. Самецът се подпря на бара и спи едно кафе, Изпуши една от френските си цигари и излезе. Без да ми казва някой, аз бях сигурен, че този тип е заед човек и труден мъж. при ме стомах. Но разбрах ли я? Е. Толкова по-голяма беше изненадата ми, когато вкъщи заварих бележка. Канеше ме да посрещнем заедно нова година. Още по-задачен бях от настоятелното повторение само двамата. Шеста глава. Аз, по обяд на 31 декември, влязох в кафенето на писателите. Бях останал без пукнат лев. Търсех заем, за да изкарам празниците и да направя подарък на Лия. На една от масите видях бялата глава на Богдан Латин. Взех 100 лева от управителя на заведението, кафе на ръка и седнах между ветераните на словото. Не исках да пия и отказах да взема парити в тях. Заслушах се, припомняха си на вечерята на нови години през войната. Бяха нахакани, интересни старци, започнали живота си под напора на идеи и младежка енергия, прекарали унизителния период на наведените глави, така наричаха годините на култа, за да стигнат до староста омадрели, загубили иллюзиите си по пътя. Но именно заради това научени да разбират живота, да приемат нюансите му и да не съдят прибързано, къде ще пиеш до вечера. Попита Латин, докато чакахме такси на площад Славейков. Улия, ще имате ли гости? Не! Спряхме кола. Латин отвори вратата, облегна се на стъклото. Ако направиш грешката да изясняваш отношения, да упрекваш, да изявяваш претенции. Бога ми, това ще бъде последната вечер в живота ви. Тръгнах по магазините. Лия имаше повече пари от мен и възможност да пазарува по всички световни столици. Какво можех да й подаря аз? При мисълта за подаръка, който онзи тип с опасната мутра е поднесъл, чувствах жалките си усилия и изпадах във все по-лошо настроение. Накрая влязох в цветарницата на Кристал, купих сто и един червени карамфила и ги занесох вкъщи. Майка ми я нямаше. Накиснах цветята в леген. Беше 3 часа. Навих часовника за 8, легнах, почетох и заспах. Точно в 8 прегракналият глас на будилника прекъсна на лудничевите ми сънища. Бях преспал, трудно се ориентирах. Пипнешком влязох в хола, запалих лампата и мигновено се разсъних. На масата имаше писмо и някаква кутийка, облечена в черно кадифе. Тази гривна е моят сватбен подарък от баща ти. По право, тя се пада на твоята жена. На мен златото не ми донесе щастие, моето щастие си ти, моят син. Занеси и тази гривна. Съберете се, родете деца, отгледайте ги. Заминавам да живея в Петрич при Леля Зоя. Майка ти, мина много време, вече не ми струва усилия да призная. Но над това писмо аз ревах на глас, сълзите ме даваха като порой, спазмите едва, едва позволяваха на оскъдния въздух да прониква в гърдите. Сълзите ме отпушиха. Отровата и нервите трупани през годините, изтекоха през очите. Почувствах се олекнал, като че ли пречистен. Какво ли изпитва вярващият след изповед и причастие? Лия е ме посрещна в черна рокля, семпла и красива. Поет светята донесе вази, разпредели ги, наля им вода и къщата се превърна в градина. Пред телевизора беше поставила малка маса, отрупана на лакомства и напитки. От кухнята долиташе миризма на печено. Седна на коленете ми, прегърна ме. Искам да прекараме весело. Ще ядем, ще пием, ще спим и пак отново. Имам полет на трети следобед. До тогава няма да те пусна. Трябваше да те предупредя. Четка за зъби, брасначка. Нищо, ще се намери нещо, останало от баща ми. Налей ми една водка. Купих смирнов. Лия скочи и думък на бутилката. Ако ти хареса, ще ти носи редовно. Знаеш, че не пия вкъщи. Трябва да прекратиш скръчмите. Самоубиваш се. Искам да те видя с загар на лицето, както тогава в Боровец. Лия наля смирнов. Допълни чашата с тоник и ми я поднесе. Отпих. Никога не съм обичал пиенето заради самото пиене. Алкохолът не ми е вкусен, най-малко водката, която не е нищо, освен разреден спирт. Обичам състоянието на началното опиянение, тогава, когато нервните възли се разхлабват, когато в организма нахлува безотговорността. Смирнов не беше с нищо по лоше или по-добра от която и да е друга водка, но аз вдигнах очудени очи. Господи, какъв еликсир! и лицето на Лия разцъфна благодарно. Скочи на си уиски, застана срещу мен. Трябва ли да ти казвам, че ме е срам от онази вечер във вашия клуб? Не, мога да си представя как си се срамувал заради мен. Не съм се срамувал. Лия допря чашата си до моята. Ако ми кажеш коя е жената, ще отида да й се извиня. Колешка, нищо сериозно. Не можех да допусна Лия да мисли, че държа на тази жена. Не се извинявай никому. Това исках да чуя. Наистина ли мислиш, че бих се извинила? Не, Що за нахалство е моето? Аз, която съм, която не съм вярна жена, аз си позволявам лукса да ревнувам. Виждал ли си такова нещо? Ти, разбира се, си правил любов с нея. Държиш ли на подробностите? Лицето й загуби настроението си, доби онова изражение, което понякога наричах и над, друг път внезапна обида, а най-често от пътуване. Рядко успявах да върна Лия след появяването на този израз. И аз имам любовник кимнах. Знам, знаеш, Виждах те с него. Първоначално го взех за старец. Не те ли обижда тази мисъл? Отпих, очаквах да промени темата, но Лия седеше срещу мен и ме гледаше в очите. Отговорът ще промени ли нещо? Нямам представа какво изпитваш към мен. Понякога си мисля, че ме третираш като литературна героиня. Господи, месото, Лия скочи и изтича в кухнята. Станах, включих телевизора. Започваше международна естрада. Загледахме се и преминахме първите подводни рифове на първата си новогодишна нощ. В 10 часа Лия сервира свинско печено. Ядохме бавно, пихме вино. Аз ям малко и пия много. Този път се стараях да направя обратното. Исках да отложа напиването, да взема всичко, което тази нощ е годна да ми поднесе. Лия ми помогна. Не исках да има лъжа между нас. За моя изненада, тя беше тази, която разчисти пътя на истината. Ние съпрузите Лия и Иван. Бяхме се превърнали в особен вид приятели, но ако това задоволяваше Лия, за мен беше крайно недостатъчно. Ако в нейно отсъствие можех да се примиря с ролята си, тогава когато тя беше пред очите ми и гордостта, и чувствата ми боледуваха остро. Разбрала настроенията ми, Лия отново ми помогна. Пий спокойно. Знаеш, че не можеш да ми бъдеш противен, в каквото и състояние да изпаднеш. След вечерята отново се върнахме пред телевизора. Чувствах се натежал, водката не ми вървеше. Лия обра звука на телевизора, пусна плоча с блусове и ме покани на танц. Танцувахме, целувахме се, галехме се, от време на време, отпивахме и отново се прегръщахме в танца. Кръвта ми се размъти, тежестта мина, възбудата започна да се ражда. Лия почувства, спря грамофона и седна. Не бързай! Казах ти, че съм свободна до трети. Мълчахме. По телевизията вървяха комични миниатюри. Отново се загледахме. Лия се премести на облегалката до мен, Прегърнаме. Пихме, гледахме телевизия, смяхме се на плоски шеги, слушахме музика. Малко преди 12 взе гривната от джоба на балтона. Тогава нещо ме накара да й покажа писмото. Лия го прочете, отпусна ръце, загледа се в тавана. Защо да не ти роди едно дете? Каза тя след дълго взиране. Каквото и да стане с мен, баща ще има винаги. Наистина, защо не? Били искал едно момиченце. Извадих гривната, закопчах я на ръката й. В първия момент не я почувства. Ти няма да бъдеш баща като моя, а може би едно дете ще ме промени. Поне така мисля. О, Господи, каква красива гривна! Благодаря ти! Лия ме целуна, но вниманието й и мислите й бяха другаде. Кажи, искаш ли едно дете? Подразнен от лекотата, с която прие най-скъпата вещ на моя дом, жертвата на моята майка, избягала да не пречи с присъствието си, памета на покойния ми баща. Избирал и купувал с любов тази скъпа играчка, отговорих сухо, ти не искаш, Лия вдигна очи. Какво ти става? Овладях се. Стеният часовник показваше 12 без една минута. Пуснах звука на телевизора, взех чашата си, подадох и нейната. До 3 януари има време, казах примирително. Ще обсъдим този въпрос на трезви глави. Лия обаче беше намерила време да забрави темата и със светнало лице, взряно в екрана, отчиташе пробягването на последните секунди от годината. Удари 12. Загърмяха орадейни салюти. Станах, Лия се изправи срещу мен. Желая ти спокойна година, казах аз. Извъня телефонът. Обаждаше се майка й. До един Лия не изпусна слушалката. Обаждаха й се колешки, приятелки. Тя търсеше и честитеше. Тогава научих името на Божидар Стоев. Празнуваме с Иван, само двамата. Изглежда Стоев я смъмри за нетактичност. Лия отговори. Иван знае за теб. Опитвах да гледам телевизия. Нищо празнично не стигаше до мен. Започнах да се напивам мрачно. В един и половина вече се бях вдървил. Лия опита да ме задържи, но освен пиянска обида и глух гняв не чувствах друго. Обещах да се върна на следващия ден. С пижама и браснач. Знаех, че няма да се върна. Мисля, че го разбра и Лия. Отидох на централна гара, качих се във влака за Петрич, увих се в балтона и заспах. Отивах да взема майка си, а това ме караше да спя спокойно. Лия, Скитахме с хулигана из Париж да търсим джинси за жена му. Тя е нещо като тебе, казва той. Малко по-слаба в гърдите, малко по-едра в задника. Е, и малко по-ниска как да намеря костюм за това абсурдно тяло. В една от пресечките на булевард Фош се прекръстих и купих ли райдър с седми ръст, 44-та мярка. Доволен, хулигана по три ръце. Ела да те почерпя, предложи той. Заведеме в Крейзи Хорс Салун на булевард Георг Пето Римско. Попаднахме в американски бар. Хулигана се държа свойски. Явно не за първи път влизаше тук. Питах го, не отговори. Заведението е извънредно скъпо, но и това не му прави впечатление. Гледах стриптиз. Когато тялото е красиво, и стриптизът е красив, но и в Париж красивите тела са рядкост. Хулигана пи кървава Мери и рядко поглеждаше към подиума. Ако човек е въздушен, аз си изпитател на самолети, сигурно би намерил време да се насити на заведение като това. Имаш ли представа къде е Божидар? Някъде из Африка. Отговори неохотно. Кога ще се върне? Когато си свърши работата. Днес е 6 февруари. В самолета пътува Васил Вълков, бащата на Петър. Прави се, че не ме познава. Това е още една причина да бъда любезна с него. Тази вечер е премиерата на Иван. Разменяме наряда и аз съм свободна. След представлението съм канена в клуба на театъра. Днес, за първи път след злополучната нова година, ще сложа гривната. Вълнувам се, като че ли не той, а аз имам премиера. Тази вечер ще срещна Мима Борисова, Петър. Кой знае кой още, какво да му поднеса. Цветя на мъж. Купувам половин галон уиски и смъка го замъквам от колата до гардероба на театъра. Рано е, аз съм между първите зрители. Не виждам Иван, но скоро се появяват Петър и Мима. Поздравяват ме и потъват в тълпата. Малко по-късно срещам мима в туалетната. Вълнуваш ли се? Целуваме. Бяхме зад колисите. Иван пие водка с режисьора. Изглеждат спокойни като биволи. Чули вече? Петър и аз ще се оженим на 1 март в селото на баща му. Вечерта ще направим парти за приятелите. Вие сте канени. Честите й. Пушим. Звънецът ни подканя да влезем в салона. Петър продължава да е резервиран. Честито. Мънкам аз. Желая ви щастие. Петър се навежда. Целува ми ръка. Взима има за лакътя. Ще се видим на банкета. Смесват се в публиката. Влизам, намирам мястото си. Сядам. Пред мен е Божидар Стоев с жена си. Обръща се, виждаме. Чувствам слабост. Завива ми се свят. Здравей, зайче, казва той. И ти ли като жена ми си любителка на театъра? Сега и тя е обърната към мен. Моят съпруг е автор на тази пиеса. Отговарям, мобилизирала всичките си сили. По лицето на Стоева се разлива усмивка. Чрез вас ние му желаем успех, казва тя. Ще му предам смелост, зайче, полуиронично, полуса заклятнически подмята Божидар. Проявявала си кураж и в по-напрегнати ситуации. Представлението започва спокойно, дори мудно, но малко по малко набира скорост и бързо се превръща в изповед. Нямам нужда от специална подготовка, за да разбера, че Иван описва нашия живот и че той не му е донесъл нищо, освен болка, горест, отрова. Забравям всичко, душат ме сълзи. В антракта излизам от театъра, разхождам се в градината. Промъквам се до стола, когато действието е подновено. Сега болката е смесена с апатия, гореста с разбиране, но... Отровата е останала, а тя е в такова количество, че е в състояние да отрови цял човешки живот. Останал сам, героят казва на себе си, когато едно куче е зло и чуждо, то просто е зло куче, когато кучето е зло и твое, той е твое куче. Същото се отнася за любимата жена. Осветлението в залата се връща, но публиката седи като онемяла. Миг, два, три, страшно дълго. После избухват аплаузите. Салонът гърми, виждам на сълзени лица, забравям настроението си. Щастлива съм. Тази вечер Иван победи. Победи с загубата си. Само аз знам как се нарича тази загуба. И нейното име е Артистите се появяват. След тях Иван и още един млад мъж с брада. Залата побеснява. Някаква ръка ме разтърсва. Това е жената на Божидар. Кой е вашият съпруг? Пита тя. Сълзите все още личат по лицето й. Този с брадата. Другият, отговарям. Имам една молба. Шепне жената. Представете ни на Иван Троев. С удоволствие. Казвам първата празна фраза, която ми идва на устата. И в следващата секунда изтръпвам от ужас. Жената се усмихва благодарно. Ще се видим пред служебния вход. Господи, имай милост към Лия. Събуди ме от този кошмар. Божидар съска. Ти си луда? Що за безумие? Жена му не чува нищо. Тази вечер Иван я е накарал да се преживява собствената си трагедия. Аз, два часа преди премиерата Йордан получи стомашно разстройство на нервна почва, а моят пулс се вдигна на 120 удара в минута. Седяхме един срещу друг в чакащи артисти. Отпивахме от една бутилка столична водка, и се опитвахме да не предадем напрежението си на артистите. После започна представлението. Как протекоха тези час и 40 минути? Бях в състояние, което напомня шоковото, но когато пиесата свърши и започнаха овациите, налегнаме такова безразличие, че когато Йордан ме замъкна на поклона и видях разплаканите лица на жените, смъка потиснах смеха си. Връхлиташе ме нервният смях на лудия. Дълго запазих това настроение. Стисках ръце, Понасях целувки, отговарях очтиво на учтивости. До момента, когато пред мен застана Лия с любовника си и жена му. Едва тогава изпуснах смеха. Целунах ръка на жената, подадох ръка на Божидар Стоев. Но когато Лия увисна на врата ми и имитирайки, че ме целува, опита да ми обясни колко невъзможно и е било да отклони молбата им, нервите ми се скъсаха и аз потънах в бездните на истерията. Седма глава Лия Кацаме в Дамаск. Изтегляме се в южния край на летището и чакаме. Отново пилотира хулигана. Това ме кара да мисля, че ще се случи нещо. Тъмно е, повече от 2 часа чакаме. Знам, че не бива да питам и не питам. Към нас се приближава рейс Берлие. Макар и в мрак, виждам, че ламарината му е надупчена от куршуми. Войниците вадят носилки и започват да пренасят ранени в самолета. Седалките са свалени, настаняваме ранените направо на пода. Кръв, пот, зловоние, лошо ми е. Повръщам. Берлието потегля, но на негово място се появяват два Мерцедеса и свалят големци. Между тях забелязвам и Божидар. Един от арабите е шефът, но говори само френски и Божидар се мъчи да си припомни малкото думи, които знае. Толкова съм оплашена, че не се сещам да му помогна. Ей, Изайо, ела тук, вика той. Говориш френски, нали? Кимам, обясни на момчетата, че когато излетим и запалим светлините в салона, всички, които не са ранени в главата, трябва да застанат около прозорците. Млад, светъл рабин превежда думите ми. Хулигана пали моторите. Излитаме с къс старт, като си стребител. Палим светлините. Гледката е ужасна. Войниците пъшкат, стенат, някакво момче тихо плаче, едната му ръка липсва. Двата му крака са бинтовани заедно. Отдалече прилича на русалка. Божидар и радистът следят за светлини. Летим над морето. Не са минали и 10 минути, когато две. Тройки с екстаграми се появяват край иллюминаторите. Миражи, казва Божидар. Обръща се към мен, командва рязко. Взимай таблата, излизай в салона и се дръж като на нормален полет. Предупреди ги да не доближават бинтовете до стъклата. Подчинявам се, но краката ми треперят. Гласът ми едва се чува. По лицата виждам образа на страха. Тези, които са на земята, се молят откровено. Другите шепнат молитви с полуотворени уста. От всички тези стотина гърла излизат еднакви думи. Изпитвам студ от страх. Кожата ми е настръхнала. Взирам се навън, започвам да различавам телата на изтребителите. Летим половин час, три четвърти. Появява се хулигана. С глава прави знак на Божидар да го последва в кабината. Казвам на войниците, че опасността е преминала. Сега шепнат благодарствени молитви. Раздавам всички сандвичи, които има на борда, цялата кока-кола, оранжада, швепс. Отивам в кабината. Божидар и хулигана пият бира. Летим на автопилот. Борис Влаев, постоянният радист на хулигана, продължава да прослушва ефира, но след малко сваля слушалките и се пресяга за бира. Божидар се усмихва, хващаме за ръка и открива, че треперя. Подава ми бутилката си. Пий, Изайо! Гали ме по косата, пощипваме по бузите. И този път отървахме кожата. В София кацаме посред нощ. Край пистата са наредени линейки започва пренасенето на ранените. Вървим към сградите. Все още чувствам слабост в коленете. Бързаш ли? Пита Божидар. Не, отговарям. Разделяме се. Борис и хулигана, не знам фамилното му име, се качват в колите си и потеглят. Вървим към Мерцедеса. Божидар ме прегръща през раменете. Рядко сме били по-близо до смъртта. Отново ме полазват тръпки. Отиваме у нас. Започвам да се влюбвам в този мъж. Аз, Пиесата се играе трети месец, а публиката не намалява. Започвам да се оправям материално. Три представления в седмицата по 70 лева сбор това прави около 800 лева на месец. Разчиствам дългове за първи път, не мисля за пари. Обаждат ми се провинциални театри. И в Русе, и в Благоевград подготвят постановки. Чувам, че и Хасковският театър е включил пиесата в репертуара си. До края на сезона аз ще се превърна в човек на охолството. Изпитвам срам, като пише тази дума. Вече не пия в бар Славия, с изключение на понеделниците, когато заведението на театъра е затворено. Вчера, понеделник, барманът на Славия ми каза, че в неделя вечерта Лия ме е търсила. Не се обаждам. Ако и трябвам, ще ме намери. Лия. Събота и неделя са дни, които Божидар посвещава на семейството си. Нямам полети. Изпълнила съм наряда до края на следващия месец. Нека и другите се пораздрусат малко. Златко Соколов лежи с белодробен инфаркт. Мама идва с подути очи. Изглежда истински оплашена. Половин час по-късно се появява и баща ми. Правя им кафе. Мълчим. Преобличам се, за да им дам да разберат, че излизам. Баща ми ме оглежда. Добре се справяш с живота. На времето, когато аз бях аз във военно-въздушните сили, авиацията беше доходна професия. Не се оплаквам. Казвам, но мама се намесва както винаги не на място. Не съм забелязала да е доходна. В гласа има излъч, и злоба, и това не му обягва. Тебе никога нищо не те е задоволявало. Толкова малко исках. Мама е готова да плаче. Надявам се, че професорът е в състояние да задоволи претенциите ти. Той е само доктор. Млъкнете, казвам. Отровихте детството ми с вашите скандали. Виждаш ли, хленчи мама? Чуваш ли то наи? казва баща ми. Сега се мразят. Ставам. Макар неохотно, вдигат се и те. Карайте се навън. Трябва да завъртя няколко телефона. Мама тръшва вратата, но баща ми продължава да се върти около масата. Да, искам да ти се извиня за онази фраза. Знаеш, човек често казва не това, което мисли. Не се сърдя. Децата трябва да прощават на родителите си, както родителите прощават. Имаш ли нужда от нещо? Не. Баща ми бърза да се измъкне. Можех да кажа от пари. И да разваля настроението му. Тък му мисля, че съм се отървала и чувам ключ в бравата. Майка ми връхлита, хвърля се по очи на канапето. Обичам го. Разбирай ме както искаш, но аз обичам баща ти. Няма изход. Излизам. Единственият човек, който бих могла да понеса, е Иван. Няма го в славия. Почти не идвал вече. Мъча се да определя чувствата си. Жълто. Аз. След дълго боледуване професор Латин е на крак и тази вечер гледа пиесата ми. Чакам го в клуба. Поканил съм ги на вечеря с жена му. Идва ли я, сяда до мен. Като че ли никога не сме се разделяли, поръчва към пари. Прегръщаме през раменете. В неделя сме канени на сватба. Показва ми поканата. Наистина. И моето име е изписано. Младоженци ще бъдат нашите кумове Петър и Мима. Не ми се ходи на сватба, казвам аз. Няма да ми направиш такъв номер, Можеш и сама да идеш. Те са твои приятели. Не искаш да прекараш една вечер с мен? На тази сватба няма да има нито един човек, когато можем да излъжем, че сме семейство. Ти си ме намразил, Иване. Остави високопарните приказки. Ще идем, разбира се. Те са наши кумове. Петър е влюбен в тебе. Беше влюбен. Защо не идеш с... Божидар? Лия отпусна прегръдката си и се облегна на стола. Жесток си. Сега беше мой ред да мълча. Чакам семейство Латин. Покани ги на вечеря. Ако останеш с мен, ще дойда на сватбата. Лия ме прегърна отново. Отидохме в ресторант Варшава. Професорът е на диета не пие, почти не яде, но изглежда добре и възбуден от представлението. Тази пиеса е скроена по законите на белетристиката и като че ли именно там е силата. Няма е традиционната драматична измама, няма хватки. Трикове от първия миг казусът е ясен, и зрителят наблюдава колизиите сувереността, с която препрочита книга. Харесвам образа на жената, казва Лия. Латин се усмихва, поглеждаме бързо, но видя, че съм хванал погледа му и намигна. И аз харесвам. И ние харесваме този образ. Латин сложи длан върху ръката на жена си. Харесваме и пиесата и образите, както харесваме вас, нашите млади приятели. На 10 март се качваме в боровец. Защо не дойдете? Ще прекараме една чудесна седмица. Не знам дали ще ми дадат отпуск. Бързо и нервно отговори Лия. Аз знаех, че не отпускът е проблемът. Ще дойда сам. Мълчим. Миг два. После Лия казва глухо. Ще направя всичко възможно да се освободя за една седмица. Донесоха вечерята. Разговорът стихна, а и оркестърът беше започнал сеанса си. Латин дояде безсолната, препечена паржола, облегна се на стола. На времето исках да стана писател. По-късно разбрах, че нямам талант и се заех с етнография, с социология на фолклора и така нататък. Но докато се готвех да преписвам художествено слово, в главата ми се въртеше идеята да напиша роман за двама млади хора, които се обичат. Живеят добре, но гордостта и мълчанието ги хвърлят в различни посоки. Имах намерение да създам такива сюжетни ходове. Например, тя се увлича по друг мъж, той се справя трудно с бедността. Тя се опитва да му помогне. Той, обиден и омърсен от мисълта за изневярата, отхвърля помощта, но въпреки това любовта продължава. В уния години под влиянието на екзистенциалистите беше модно да се оставя така наречения отворен финал. Смятах до тук да развия романа, дори и заглавие бях измислил. Всеки сам пише финала на живота си. Беше написал романа, каза Латина. Не ме предавай. Професорът изигра ласкава сцена на обида. После го изгорих, но това е друг въпрос. Тази вечер си мислех колко по-различно си погледнал на същата тема. Аз би ги събрала накрая, каза Лия. Би било житейски недостоверно, казвам аз. Защо отново Лия? Защото ако мъжът е мъж и гордостта. Гордост. За миг спрях, но продължих с детско упорство. И те са овалени в кал, любовта се превръща в помия. Почувствах остра болка. Лия беше забила тока си в крака ми. Направи го още два пъти. Очите й бяха пълни със сълзи, симулираше, че се е подлютила с дима на цигарата. Латини бяха навели глави. И финалната фраза за кучето, каза професорът. Толкова мъдрост има в тълкуването на характера и притежанието. Това е ваша фраза. Моя. Професорът изглеждаше искрено очуден. Не, не е моя. Аз не мисля с такива категории. Звучи като източна мъдрост. Лия. Тази вечер се женят Петър и Мима. Иван е с нов костюм. Макар конфекция седи му добре и връзката е избрал с вкус, разбира се ако той е избирал. От Прага купих шест кристални чаши, извънредно скъпи, но все пак за чешки крони. Избираме цветя и тръгваме. Тази вечер ще пия. Оставих колата, взимаме такси. Отдалеч чувам музиката, вратата е отворена, гостите са стотина. Мима е в най-добрия си вид. Розова рокля, розови обувки, розова шапка, изглежда като манекен на Диор. От днес тя ще е дама, ще зареже модата и ще заживее на широка нога, като красивата и образована снаха на Васил Вълков. Петър е в смокинг и не е единствен. Виждам няколко мъже в официални вечерни облекла и преставам да харесвам костюма на Иван. Целуваме се, Петър и Иван си стискат ръцете, Мима ме отвлича в спалнята и ми показва подаръците. Има великолепни неща, но един бял килим ме ядосва до сълзи. Колко ли струва тази прекрасна вещ? Мима харесва чашите но това е благоприличие. Ако бях приела да се омъжа за Петър, сега този килим щеше да бъде мой. Смесваме се с гостите. Иван е останал сам, но в ръката му има водка, а той едва ли иска друго. Отивам при него. Тази вечер няма да се отделям от мъжа си. Идва Петър. Пияна е, но се държи, макар че очите му играят по гърдите ми. От дъното на хола се задава Антон Салабашев, хубав, малко нисък мъж, син на някакъв шеф. Кани на танц. Поглеждам Иван, очаквам да откаже, но той кима утвърдително. Аз ви познавам, казва Салабашев, и отдавна ви харесвам. И аз ви зная, признавам. Кой е този с вас? Мъжът ми. Казаха, че бил автор на разминаване. Добре ли съм разбрал? Да, шибана пиеса. Никой няма право да досажда на хората с комплексите си. И то в държавен театър. Не съм съгласна? Вие ли сте провокацията на тази мелодрама? Ще престана да танцувам. Какво харесвате от това писателче? Какво може да притежава един Иван Троев, освен дългове? Изоставих Антон Салабашев в средата на хола, но когато застанах между Иван и Петър, видях, че върви след мен. Казах на жена ви, че не харесвам разминаване. Гласът му звучеше остро и заедливо. Ваше право, отговори Иван. Пиесата е гадна. Груп сте. Знаете ли как се казвам? Не е, отговори Иван, макар че според мен излъга. Не е зле да научите. Тогава ще ви стане ясно чие мнение изразявам. Не ме интересува. Иван се обърна към Петър. Ако не ме отървеш от пияните си гости, ще ме принудиш да си отида. Това е синът на доктор Ангел Салабашев. Петър прегърна Антон. Не е прав да бъде груб, но мнението му за пиесата споделям и аз. Вие нямате мнение, каза Иван. Гласът му звучеше спокойно, дори кротко. Той говори от името на баща си и запретлия. Така да бъде. Салабашев знаеше да гледа в очите и не се предаваше лесно. Четох книгите ви. Героите ви страдат, оплакват се, умират и спадат в безнадежни ситуации. Какво искате да подцените това, което е създадено след революцията? Две минути по-късно бяхме на улицата. Петър и Мима ни изпратиха. По неговото лице трудно се четат настроения, но нейното откровено изразяваше облегчението си. Осма глава. Аз работя над романа. Изпипвам изречение след изречение, глава след глава. Изпитвам увереност, че книгата става, но не са редки кризите, когато се чувствам бездарник и ми идва да хвърля ръкописа през прозореца. Всички писатели са изпитвали такива настроения. Пия малко, чувствам болки в черния дроб, напивам се много по-лесно и много повече време ми трябва да се върна в нормалния си вид. Заграден с речници на Оксфорд и Уебстър, четъдва на десетомника Втората световна война, от Уинстън Чърчил. Опитвам по-дълго да прекарам вкъщи. Майка ми е в Петрич. За пет месеца сме се виждали два пъти. В петък вечерта ще замина при нея и ще остана до понеделник сутринта. Боли ме глава. Гладен съм. Хладилникът е празен. Вечерям на крак в закусвалнята на кристал. Тръгвам за вкъщи, но нервите ми не издържат и отивам в писателите. Кафенето е затворено, но ресторантът започва работа. Банкетната маса е заредена едвам съм седнал и гостите започват да идват. Не познавам никого от тях до появяването на Божидар Стоев. Да остана, ми се струва непоносимо, да тръгна веднага, би било демонстрация на страхливец. Опитвам да се абстрахирам от банкетната маса и чакам като месия първия е познат, който ще се смъкне по стълбите. За съжаление не идва никой. Носят мишкем без оте и бутилка вино. Ям му отпивам. На масата на Божидар мъкна траци, яхния от глиган, пъдъци, все деликатеси, които не присъстват в менюто. Започвам да си давам сметка, що за компания имам зад гърба си. Питам управителя, не отговаря. Продължавам да пия сам. Ям тета пия втора бутилка вино. С периферното зрение виждам, че Божидар се вдига. В едната си ръка носи чаша, в другата чиния с раци. Мога ли да седна? Пита той. Заповядайте. Нито за миг не виждам било смут, било неудобство на лицето му. Раците станаха деликатес. Ще ги опитате ли с виното? Щом сте ги донесли? В чашата му дрънка лед, пие иски. Глупаво се получи тогава в театъра. Бога ми, нямам никаква вина. Не ми издържаха нервите, казвам аз. Я мрак, отпивам от виното. Като ви гледа човек, последната професия, която би ви приписал, е писателската. Ние сме свикнали да гледаме на литераторите като на нещо крехко. Божидар се усмихна. Четох книгите ви. Лия ми ги даде, да ви каже ли мнението си? Разбира се, прекалено много се ровите в себе си. Това ви лишава от възможността да се срещнете с интересни хора. Има ги във всички дейности, включително и между нас. Не ми хареса този разговор. Не ме интересува как действа човекът, казвам. Аз съм търсач на вътрешни колизии. Да, това се чувства. Божидар трудно губи равновесие. Не винаги дръзките типове са интересен обект за наблюдение. Ако сте сам, заповядайте на нашата маса. Дойдох да вечерям. След малко тръгвам. И аз не бих дошъл на ваше място. Жалко. При други обстоятелства бихме могли да станем приятели. Мой ред е да се държа нагло. Не ли е причината да не приема поканата? Казвам усмихнат, гледам го в очите. Нито вашите момчета могат да се отпуснат пред мен, нито мен ме интересува вашият разговор. Божидар Стоев се засмива гърлено, бих казал весело. Имате право. Вдига се от стола, взима чашата си. Приятно прекарване. И на вас. Дояждам раците, плащам и тръгвам. Минавам покрай масата на Божидар и кимам. Довиждане, Троев, казва той. Лия. Върни се при мъжа си, изкушение, казва Божидар. Седим в кафенето на летището. След един час отлитам за Лондон, Божидар се връща от някъде. Престани да блуждаеш с тези летящи ковчези. Остани вкъщи, сготви му нещо, изглади му ризите, дай му да разбере, че ти е нужен. И ще видиш на какво е способен човек с неговия поглед. Тъпче земята твърде дълго. Познавам мъжете по миризмата. Иван Троев е мъж, казват и го старият Божидар Стоев. Лондон ни държа два часа във въздуха. Пътниците хленчат, повръщат. Превърнала съм се в слугиня. Страх ме е. Пилотира един дебелак с маникюр на малките пръсти и с по-високи токове от моите. В главата му няма капка кръв. Взираме се в мъглата и тайно се молим на Бога. Горивото ни свършва. Пилотът навива ръкави и се гмурка в мъглата. Появяват се светлини, кацаме. Сега това смешно мъжле изглежда герой. Нямам нерви да изляза из града. Скитам и с магазините на летището и се прибирам в хотела. Уморена съм. С две колешки прекосяваме площад, народно събрание и се качваме във вътрешния бар на хотел София. Първите лица, с които се сблъскваме, са Мима Борисова и Антон Салабашев. Държат се за ръце, говорят тихо. Виждат ме, правят се, че не са ме забелязали. Пием кафе, нервно ми е. Бързам да си отида. Измъквам се през резервния вход. Изпитвам болка за моя бивш приятел Петър. На летището намирам писмо от Божидар. Върни се при Иван Зайо. Отново е заминал. Търся хулигана. Няма го. Излишно е да питам, знам, че са заедно, но ме побиват тръпки. Имам рожден ден. Сама съм. Иван е някъде из провинцията. Може би при майка си в Петрич. Божидар? Никой не може да знае къде е Божидар Стоев. Гледам телевизия, пия вино. В 11 часа лягам да спя, но започвам да рева. Събуждам се, подпухнала като китайка. Свободна съм цяла седмица. Имам полет на 23 май. Аз повече от месец не съм виждал лия. Взех кола на заем и доведох мама на театър. Умишлено я оставих да гледа сама и дадох време да дойде на себе си. Независимо добра или лоша пиеса, една майка не може да не се разстрои, ако пиесата е на синей. Завеждам я в клуба на театъра, представям я на директора, на артистите. Мама е сдържана, но аз я познавам и знам, че е щастлива. Прибираме се вкъщи. Пием чай. Остани тук, казвам аз. Имам нужда от теб. Едно копче няма кой да ми зашие. Виж ми ръцете, това са белези от изгаряния. След гладане на риза, заприличвам на огняр. Мама се смее, но клати глава и отказва. Събери се с Лилето. Ако не иска да дойде сама, иди хвания за косата и я домъкни на сила. Мъж си? Жената обича да я пораздрусат. Свикнах с Петрич. С Лелят и гледаме цветя, зеленчук. Тук не ми стига въздухът. Сутринта отидохме на гробищата. Подредихме гроба на баща ми, оплевихме го, посадихме цветя. Докато чаках светофара на площад възраждане, фиатът на Лия застана до мен. Мама не видя снаха си, но ние си махнахме и всеки продължи по пътя си. Профиздат ме покани да напише повест по пиесата. Работата не върви. Трябва да изхвърля ремарките и да запълня с текст и интервалите в диалога. Пише природни сцени, описвам изгреви и залези. Имам идиотското чувство, че се занимавам с на живопис. Лия вдигна телефонен скандал. Моля за кола чужди хора, а не собствената си жена. Завариме в лошо настроение, както обикновено работата ми не вървеше. Тръщнах слушалката и излязох. В писателите заварих тумбата в двудневен запой. Включих се и бързо ги настигнах. Отидохме в парк хотел, смесихме се с тълпата. Когато се събудих, открих жена в леглото си. Жената се оказа Елена, съпруга на лекар, работещ в Куба. Беше се върнала преди няколко дена и бързаше да компенсира скуката на хаванската колония. Рядко се среща по-развратна и безсрамна жена от Елена, но в този момент аз имах нужда от дразнител на фантазията. Никога не съм чувал повече цинизми, дори от мъжка уста, и никога не съм виждал по-гола жена от Елена. Тази връзка продължи целия май и завърши от само себе си с пристигането на лекаря. На 2 юни, по ирония на съдбата, минавайки по края гъла на Славейков и Раковски, видях некролога на Божидар Стоев. Разбутах хората и зачетох текста при изпълнение на служебния дълг, далеч от родината и така нататък. Хвалепствия, но нито една дума, как и защо, почувствах слабост в краката, зави ми се свят. Аз харесвах този мъж, Лия. Божидар е мъртъв. Слуховете са най-различни. Пуснаха траурно знаме, всички мълчат, никой нищо не казва. Жълто. Докараха тялото. Хулигана мълчи. Два пъти го питам, как загина Божидар. Гледа през мен, като през стъкло. Загина. Беше всичко, което каза. Не отивам на погребението. Седя в къщи. Чета синове и любовници от Лоренс. Нищо не разбирам. Обаждам се на Иван. Заед ли си? Страхта е да останеш сама. Да. Ела. Нека излезем някъде. Отиваме в Славия. Аз избирам заведението. Не изпитвам мъка. Страх ме е. Знам това чувство, казва Иван. Как мислиш бях ли влюбена в този човек? Иван пие мълчаливо. Може би, продължавам да говоря глупости. Мисълта, че никога няма да го видя, ме владява. Виж, показвам му бележката, върни се при Иван Зайо. Иван я прочита и ми я връща. Ние се срещнахме, казва той. В него имаше нещо трагично. Личеше в насилената му арогантност. Беше добър. Беше нещастник, продължава Иван. Не мога да се отърва от чувството, че си приличахте. Какво искаш да кажеш с това? Приличахте си. Как така си приличахме? Не знам, отговаря Иван. Девета глава. Аз не успях да направя повест. Скъсах я. С Йордан обмисляхме сюжета на нова пиеса. Все още сме в период на приказки, на предложения, на находки. Искаме да създадем образ на млад човек, нов за нашата литература. Героят трябва да бъде между двата полюса на доброто и злото. Жесток и милосърден, подъл и сантиментално нежен, честен и мушеник. Надарен сум и тъп ретроград в нашето намерение е да разграничим тези черти според гледната точка на наблюдателя, оценителя на събитието. И Йордан, и аз отлично знаем с каква задача сме се нагърбили. Не можем да изберем професия за героя. Временно се спираме на правораздаването. Лия поиска среща. Направи го хладно и насилено делово. Видяхме се във Виенската сладкарница. Малко по-късно на масата седна високо русо момче с бял костюм, стройно и красиво като швед. Това е Владимир Панев. Моят приятел. Искам да проведем нашия разговор пред него. Нямам тайни от Владо. Той знае всичко за теб. Беше 10.30 сутринта, сладкарницата не сервираше алкохол. Започнаха да ме хващат нервите. Ако имаме дълъг или тежък разговор, да идем другаде, някъде, където се пие. Напротив, каза Панев. Имаме къс и лек разговор. Лия иска да се разведе с вас. Предчувствах го. Тонът по телефона, появяването на мъж, всичко водеше към такъв финал. Нашият брак е формален, казах аз. Не сме го разтрогнали само по липса на време. Аз знам друго, прекъсна ме Панев. Лия твърди, че между вас е съществувала любов. Чувате ли глаголната форма? Отново ми се наложи да защищавам Лия. Съществувала. В момента не съществува, а за развод все още не беше ставало дума. Сега става, каза Панев. Лия мълчеше, беше оставила инициативата на него. С кого ще се развеждам? С вас или с нея? Що за въпрос? Сините очи имат естествената способност да изразяват студенина. Тогава оставете ли я да говори? Как искаш да поступим? Ти ли ще подадеш молба или аз да го направя? С какъв мотив? Без посочване на вина, по взаимно съгласие, по моя вина. Както ти е по-удобно, така ще поступим. Оставам с впечатление, че се развеждате с удоволствие. Гласът на Панев се насилваше да бъде кротък но въпреки това между зъбите му се седеше и язвителност, и злоба. Подадох му оба, каза Лия. Не ме поглеждаше, под матовата и кожа избиха червени петна, гласът и трепереше. Посочваш ли виновен? Не! Тогава всичко е наред. Станах. Знаеш, че от моя страна пречки няма да имаш. Излязох на руски. Захладяваше. Тръгнах по булеварда. Отивах в писателите. Пред австрийската легация фиатът на Лия ме отмина с пресилена газ шофираше Владимир Панев. Няколко дена по-късно, по стар навик, да се появява в ранните часове на сутринта, в къщи дойде Петър Вълков. Работех над пиесата, имах примиренческо настроение, натрапено от литературния материал. Посрещнах го като стар приятел. Баща ми е закъсал, каза Петър. Срещу вас живее професор Василев. Искам да науча истината. Бяха оперирали Васил Вълков, но операцията траяла само половин час. Петър предполагаше, че са го отворили, но като открили метастази, побързали да го затворят. Изглеждаше уморен, измъчен, но възмъжал. По-скоро добил значимост, понятие за професионално издигане, навикване със служебни пагони, организация и възпитание на очния нерв, проявяващ се у хора, научени да командват. Мълчахме. Петър положи усилия да разведри лицето си и временно го постигна. Чето хромана ти, каза той, започнал си да се отърсваш от мрачни настроения, започваш да градиш свят. Глупаво ли се изразявам? Разбираемо. В първата книга, а и в пиесата имаше война на мъжа с жената, A War of A Man Against A Woman, както казват англичаните. Нашето поколение не може да гледа сериозно на такава битка. Ние не бива да подхвърляме на оплюване един от двата пола. Вината е обща. Късно е за лов на вещици. В романа се занимаваш с неясна тага, Скука, скука от всичко от секс включително, а това е валидно и за да мен, и за да умън. Поздравявам те! Петър не зададе въпрос и не очакваше отговор. Допихме кафетата, налях други. Как е попита той. Развеждаме се. Бракът ти беше толкова удобен. Иска да се омъжи. Сериозно? Напълно? Луда жена! Нейното чудо ничи. Сега ще и се Ира. Какво искаш да кажеш? Помислих, че Петър се готви да импровизира отговора, но се оказа, че се мъчил да смекчи доводите си. Към тебе ли я изпитваше чувство за вина, поне вина? Достоевски употребява едно понятие – човек, река. Има различни реки – безвредни, пълноводни, дълбоки, буйни. Лия е бясна река. Тя е фрейзър в горното му течение. Когато се освободи от контрола на вината, животът ти ще стане страшен. Петър Вълков си отиде – без да ми каже, че и самият той е в развод.